Единайсто римско, под арената в Кастърбрич разбираха, ако не най-хубавият римски амфитеатър, то поне един от хубавите в Британия, запазил се от стари времена. Кастърбрич напомняше за древния Рим с всяка своя улица, алея и околности. Той беше чисто римски, носеше печата на древноримското изкуство, Тайше в своите недра и мъртъвци на древния Рим. В околните градини и поля, ако направиш копки в земята на един-два фута, непременно ще се натъкнеш на останките от някой едър войн на Римската империя, прекарал тук, в безмълвен покой, без да смущава никого 1500 години. Обикновено откриваха война в кредния пласт, в овалната яма, легнал на едната си страна, като пиле в яйчена черупка, коленете присвити до гърдите, понякога до ръката с парче от копието му, с фибула или бронзова плочка на гърдите или челото, урна до коленете, кана до гърлото, бутилка до устата. И към него се насочваха пълните с какви ли недогадки очи на къстърбричките хлапаци и възрастни, случайно минали край тленните останки и се отбили да позяпат познатата картина. Впечатлителните местни хора щяха да бъдат неприятно изненадани, ако изровеха в градината си някой скелет от по-ново време вместо белите останки от древността, защото тези покойници бяха живели толкова отдавна. Времето им е било така различно от сегашното, надеждите и стремежите им също толкова различни от днешните, че между тях и живите заеше най-широката от всички пропасти, през която не би прелитнал дори призрак. Амфитеатърът беше грамадно кръгло съоръжение с два срещуположни прохода на север и на юг. Би му прилягало названието «Плювалникът на великаните» защото трибуните за зрителите стръмно се спускаха към манежа. За Кастърбрич амфитеатърът бе същото, каквото са останките на Колизея за Рим в наши дни и беше почти толкова грамаден. Правилна представа за този паметник на древността можеше да се получи единствено поздрач. Като застанеш по това време в средата на манежа, лека по лека осъзнаваш колко големи са неговите размери, защото ако го огледаш бегло отгоре, особено по пладне, той създава измамно впечатление. Мрачен, величествен, разположен на уединено място и същевременно достъпен от всяко кътче на града, този амфитеатър от древно време често служеше за място на потайни срещи. Тук се започваха интриги. Тук идваха да се здобряват предпазливо лица, живели в разделение и распри. Но най-разпространеният вид срещи, тези на щастливите влюбени, рядко се определяха в амфитеатъра. Интересно защо хората, макар да знаеха, че това място, разположено на чист въздух, е близо до града, осамотено и много удобно за срещи, все пак не искаха да правят радостните си свиждания сред развалините на амфитеатъра. Може би понеже той излъчваше нещо зловещо, обяснението се коренеше в неговата история. Като оставим на страна кървавите игри, устройвани тук в древността, с миналото му бяха свързани следните събития в един от тъглите му стояха близо 20 години градските бесилки. През 1705 година една жена, убила мъжа си, бе удушена, но не до смърт, и после изгорена тук, в присъствието на 10 000 зрители. Според преданието по време на екзекуцията, сърцето на осъдената се пръснало и за ужас на всички присъствуващи изкочило от тялото й, след което нито един от 10 000 очевидци не можел да гледа печено месо. В добавка към тези трагедии, от някогашно време тук, в оградената арена, ставали дуели на живот и смърт. Отвън арената бе недостъпна за погледа, като изключим горните части на трибуните, а там почти никой от заетите с делничните си грижи жители на Кастърбридж не си правеше труд да се изкачва, затова въпреки близостта на римската останка до големия път, тук можеше да извършиш престъпления посред бял ден, и да си останеш незабелязан. Напоследък хлапетата се опитваха да оживят развалините, като превърнаха централния манеж в игрище на крикет. Но играта обикновено вървеше скучно поради горе изложените причини. Играчите се чувстваха потиснати от принудителната изолация в този кръгъл «Землен вал», който ги отделяше от познатите им минувачи, от възторжените погледи и викове на зрителите, от всичко, освен небето, а да се играе в такава обстановка е все едно да даваш представление в празен салон. Възможно е и друго, момчетата да изпитват страх, защото според разказите на възрастните имало случаи, когато лете сред ярките лъчи на Слънцето хората, увлекли се там в четене на книга или задрямали, внезапно вдигали очи и виждали на трибуните легион, войни на Адриан, наблюдаващи битката на гладиаторите, или чували глъчката на възбудените им гласове но това видение обикновено траело само миг, като проблясък на мълния, и после пак изчезвало. Говореше се, че под южния вход още стояли клетките за дивите зверове и за атлетите, които вземали участие в игрите. Манежът си оставаше все така гладък и кръгъл, сякаш доскоро на него са се провеждали игри. Стръмните пътеки, по които зрителите се изкачвали до своите места и сега изпълняваха същата задача. Но цялото съоръжение бе обрасло с трева и днес, в края на лятото, повехналите и метлички се полюшваха при полаха на вятъра. За миг задържаха летящите пухчета на магарешкия будил и шумоленето им напомняше звуците на Йолова арфа. Хенчарт избра това място за срещата с отдавна отхвърлената си жена, защото тук почти не съществуваше опасност някой да ги види и в същото време, дори не познаващият местността, човек можеше лесно да намери арената в здрачината. Като кмет на града, който държи на репутацията си, Хенчард се боеше да покани жена си в къщи, преди да са решили как трябва да постъпят. Малко преди 8 Хенчард приближи за постелия амфитеатър и влезе в него през южния проход, който се изкачваше над развалините на помещенията за зверовете. Скоро той видя една женска фигура да се промъква предпазливо през широкия северен проход. Входа за публиката. Срещнаха се в средата на манежа. От първо и двамата стояха мълчаливи, не изпитваха желание да говорят. И бедната женица само се притисна в хенчарт, а той я прегърна. Вече не пия, тихо проговори, той накрая с пресекващ глас, изпълнен с разкаяние. Чуваш ли, Сузан? Вече не пия, от онази вечер. Това бяха първите му думи. Хенчарт усети как тя наведе глава, за да покаже, че го е разбрала. След минута-две той продължи. Ако знаех, че си жива, Сузан. Но имах всички основания да мисля, че и ти, и детето не сте вече между живите. Какво не направих, за да ви открия? Къде ли не търсих? Помествах обявление. Накрая реших, че сте заминали с онзи човек за някоя колония и сте се удавили по пътя. Защо не се обади от тогава? О, Майкъл, заради него, за какво друго? Мислех, че дългът ми налага да му бъда вярна до гроб. Аз, глупавата, смятах, че тази сделка е законна и ме обвързва. Мислех си, че нямам право да го напусна, щом той на драго сърце бе платил за мене толкова пари. Сега се срещам с тебе като негова вдовица. Смятам се за негова вдовица и нямам никакви права над тебе. Ако той не бе умрял, никога нямаше да дойда тук. Никога. Сигурен бъди в това. Шъ-шашата. Как можеш да бъдеш такава глупачка? Не зная. Но щеше да бъде много лошо, ако разсъждавах по-иначе, избъбри Сузан почти с плач. Да, да, така е, затова и вярвам, че в нищо не си виновна. Но да ме поставиш в такова положение. В какво положение, Майкъл? Попита тя обезпокоена. Помисли си колко трудно е да се съберем отново, пък и Елизабет Джейн вече е голяма. Защото не можем да й разкажем всичко. Ще презре и двама ни. Не мога да го понеса затова не съм ми казвала нищичко за тебе. И аз не бих понесла това. Хеме, ще трябва да помислим как да наредим нещата така, че тя както до сега да не подозира нищо. Научили, че тук се занимавам с голяма търговска дейност, че съм кмет на града, църковен настоятел и прочее, и прочее, да, прошепна тя. Заради това, пък и защото момичето не трябва да открие нашия позор, се налага да действуваме с най-голяма предпазливост. Вие не можете открито да се върнете при мене като жена и дъщеря, които някога съм оскърбил и отблъснал от себе си, в това е трудността на работата. Веднага ще си тръгнем, дойдох само да разбера. Не, не, Сузан, няма да си отидеш. Не ме разбра, прекъсна я е той с нежна строгост. Ето какво съм намислил. Ще си наемете с Елизабет в града някоя къщичка, при което ще се представиш като вдовицата мисис Нюсън с дъщеря си. Аз ще се запозная с тебе, ще те ухажвам и ще се оженим, а Елизабет Джейн ще влезе в дома ми като доведена дъщеря. Всичко е така естествено и просто и може да се каже, че вече наполовина е готово. По този начин никой не ще узнае нищо за моята невзрачна, вироглава, позорна младост. Тайната ще знаем само ти и аз и с радост ще приема единственото си дете и моята съпруга. Майкъл, предавам се в твоите ръце изрече покорно жената. Дойдох тук заради Елизабет, а колкото до мен самата. Кажи ми още утре сутринта да си замина завинаги от тук и никога повече да не се видим с тебе, ще го направя. Е, стига, стига, защо са тези думи? Меко е опрекна Хенчарт. Никъде няма да заминаваш. Помисли някой и друг час за това, което ти предлагам. И ако не измислиш нещо по-добро, ще сторим, както казвам. За съжаление ми се налага да отсъствувам за ден-два от града по работа, но през това време ти ще можеш да си наемеш квартира. В града има само едно подходящо жилище за вас – онова, което се намира над магазинчето за порцелан на главната улица. Може да си избереш и някоя каштурка. Щом тази квартира е на главната улица, значи е скъпа нищо. Ако желаеш плановете ни да се осъществят, трябва още от начало да покажеш, че спадаш към доброто общество. За парите ще мисля аз. Ще имаш ли достатъчно до моето завръщане? Напълно, отвърна тя. Удобно ли ви е в странно приемницата? О, да. А момичето няма ли да разбере по някакъв начин за своя и за нашия позор? Това най-много ме безпокои. Не можеш да предположиш колко далеч от истината е тя. Пък и как би и дошла в главата такава мисъл? Права си. Радвам се, че ще се венчаем за втори път. Каза мисис Хенчард след кратко мълчание. При всичко, което стана, това според мен ще бъде най-правилното. А сега е време да се връщам при Елизабет Джейн и да й кажа, че нашия роднина, мистър Хенчард, любезно ни предлага да останем в града. Чудесно! Постъпи ударение, както намериш за добре. Ще те изпратя до някъде. Не, не, не бива да рискуваш, възрази с тревога жена му. Сама ще се прибера в къщи още не е късно. Моля те, позволи ми да си тръгна сама. Добре, съгласи се Хенчърт. Но преди това чуй още една дума. Прощаваш ли ми, Сузан? Тя измърмори нещо в отговор. Но личеше, че е трудно да намери подходящите думи. Нищо. Всичко ще се оправи след време. Изрече той. Съди ударение ме според бъдещите ми дела. Довиждане. Пое обратно. Но се поспря край горния вход за амфитеатъра докато жена му излезе през долния, мина под израслите там дървета, свърна към града и се изгуби от очи. Тогава и самият Хенчарт пое към дома си и закрачи тъй бързо, че достигнал своята врата, едва не се изравни с жената, с която току-що се беше разделил. Загледа как тя се отдалечава нагоре по улицата, после си влезе в къщи. 12 римско, като изпрати с очи жената и влезе в дома си през главния вход, кметът пое по коридора, приличен на тунел за към градината, а оттам през малката вратичка се озова в двора, където бяха хамбарите и другите търговски помещения. Прозорецът на кантората му светеше, той нямаше завеса и Хен Чарт видя, че Доналд Фарфри още седи на мястото си и се готви за функциите си на управител, като преглежда търговските книги. Хен Чарт влезе и каза късо, ако смяташ да останеш тук до късно, няма да ти преча постоя зад стола на фарфри, загледан как младият шотландец опитно разпръсва мъглите от цифри, които толкова се бяха сгъстили в търговските му книги, че понякога объркваха и проницателния фарфри. На лицето на житаря се изписа възхита, примесена с известна доза съжаление, което той изпитваше към всички, които показваха охота да се ровят в такива дреболии. Самият Хенчарт, нито с качествата на своя ум, нито физически би бил способен да се оправи в тези канцеларски тънкости. Той бе откърмен като някакъв съвременен ахил и писането бе за него мъка. За днес достатъчно, каза той накрая, поставяйки върху листа голямата си длан. И утре е ден. Да вървим сега в къщи, ще вечеряме заедно. Непременно, държа на това, и затвори счетоводните книги с приятелска безцеремонност. Доналд се готвеше да се отправи към жилището си. Но вече бе разбрал, че новият му приятел и работодател не познава за в своите желания и пориви. Затова отстъпи, без да възрази. Харесваше му пламенността на Хен-чарт, дори когато тя го притесняваше, а голямото различие в техните характери засилваше симпатията му към търговеца житар. Заключиха кантората и младият човек последва с пътника си през вратичката, която водеше направо за градината на Хенчарт така че само крачка бе достатъчна, за да се премине от полезното към прекрасното. Градината тънеше в тишина, напоена без роса и преливаше от аромати. Тя заемаше голямо пространство зад къщата, започваше като морава и после се превръщаше в лехи с цветя. Отвъд цветята се редяха плодни дървета, стари колкото самата къща, яки, наблъскани едно в друго и възлести при растежа си те бяха измъкнали от земята колчетата, за които са били завързани, и сега стояха разкривени, като че се бяха сгърчили от болка. Същински лаукони звезда в одежди от листа. Цветята, които ухаеха, тъй сладостно, не се забелязваха в мрака. Двамата мъже минаха покрай тях и влязоха в къщата. Звезда Лаокоон, според древногръцката митология, бил Аполонов жрец в Троя. Когато гърците, отстъпвайки от Троя, Оставили пред стените и огромен дървен кон, троянския кон. Лаокоон посъветвал троянците да не вкарват коня в града. Заради това богиня Атина, която помагала на гърците, изпратила две огромни морски змии, които удушили него и синовете му. Смъртта на Лаокооните е пресъздадена в прочутата мраморна скулптура, над която са работили Агезандър, Атенодор и Полидор. Днес тя се намира във Ватиканския музей. Бележка на преводача, хенчарт на гости младежа щедро, както сутринта, и след вечерята каза. Доближи креслото си до камината, драги мой, и нека я запалим. Не мога да понасям му гаснали камини дори и през септември. Той поднесе огън към наредените в камината дърва и скоро лун на весел пламък. Странно е все пак, изрече Хенчарт. Срещат се двама души, като нас с тебе, на чисто делова основа и още в края на първия ден от това познанство ти се иска да поговориш с другия по свой интимен въпрос. Дявол го взел, та аз съм всъщност толкова самотен, фарфри, няма с кого домица да продумам. Защо тогава да не го споделя с тебе, на драго сърце, ще ви изслушам и бих помогнал, стига да съм в състояние, отвърна Доналд и разсеяно огледа сложното украшение от дърворезба на каминната полица, изобразяващо глава на бик, от която се редуваха в две посоки обвити с гирлянди лири, щитове и колчани. Те завършваха от едната страна с нисък барелев на главата на Аполон, а от другата на Диана. Не винаги съм бил такъв, какъвто съм сега, продължихен чарт и твърдият му, плътен глас леко затрепери. Той явно бе изпаднал в онова особено душевно състояние, когато хората понякога разкриват на своя нов приятел нещо, което никога не биха доверили на стария. Бях по-преди земеделски работник и на 18 години се ожених, както подобава на такъв човек. Очудваш ли се, че съм женен? В града говорят, че сте вдовец. Е, да, разбира се, говорят. Преди 19 години изгубих жена си, по своя собствена вина. Ето как стана това. През една лятна вечер, както бяхме тръгнали да търсим работа. Жена ми беше с мен, с детето на ръце. Единственото ни дете наближихме една палатка на селски панаир. Тогава пиех. Хенчард поспря за миг, отпусна енергично гръб на стола и като опря лакът на масата, заслони чело с ръка, но не успя да скрие напрегнатия ход на мислите, наложили печата си върху застиналите му черти и заразказва най-подробно историята на сделката с моряка. Лицето на шотландеца от първо показа равнодушие което скоро се смени с внимание. Хенчард разказа и за опитите си да намери по-сетне жена си, за своя оброк и за самотния живот, който бе водил през последните години. 19 години не престъпих клетвата си, рече той, и накрая достигнах сегашното си положение. О, така че, през цялото това време нищо не знаех за жена си. И тъй като падам малко женомразец, лесно ми беше да стоя на страни от тоя пол. Повтарям, Нищо не знаех за жена си до ден днешен. А ето че, тя се завърна. Нима се върна? Тази сутрин, днес. Как да постъпя? Не бихте ли могли да я вземете при себе си и да заживеете отново с нея, като се помъчите някак да изкупите миналото? Точно това реших да й предложа. Но, Фарфри, и в гласа на Хенчърт прозвуча тега. Ако постъпя справедливо с Сузан, ще засегна една друга, невинна жена. Как така? животът е тъй устроен, фарфри, че човек от моя тип почти не може да изкара 20 години, без да допусне груба грешка. Много пъти съм бил на остров Джързи по работа, особено в сезона на картофите и зеленчука. Водя с този остров голяма търговия. Един път есен беше, когато живеех там, заболях тежко и докато боледувах, ме обзел Ниние, което ме спохожда и сега в някои моменти, защото съм самотен в личния си живот в такива дни светът ми става черен като ад и също като Йов съм готов да прокълна деня на раждането си. Аз никога не съм изпитвал такова нещо, добави Фарфри. Моли се на Бога, момко, то да те отмине. като бях в онова си състояние, над мене се съжали една жена, по-точно една млада дама, защото беше от добро семейство, отлично възпитана и образована. Дъщеря на вятърничев офицер, който изпаднал в затруднение, и след това започнали да му удържат цялата заплата. По това време обаче той бе вече мъртъв, майката също бе умряла и момичето беше самотно като мен. Живееше в пансиона, където бях отседнал аз и като легнах на легло, започна да се грижи за мен и взе, че се влюби от чиста глупост в мене. Бог знае как можа, съвсем не заслужавах любовта й. Но нали живеехме в една и съща къща, пък това момиче бе и пламенно, Та съвсем естествено се изближихме. Няма да говоря подробно за нашите отношения. Достатъчно е да кажа, че искрено желаехме да се оженим. Стана обаче един скандал. Той не навреди на мене, а както можеше да се очаква, злепостави нея. Между нас казано, фарфри, говоря като мъж с мъж, кълна се, не знам дали това е добродетел или порок, никога не съм бил женкар. Момичето съвсем не се стараеше да спазва приличие. А аз, още по-малко, бях крайно потиснат. Това и породи скандала. Но оздравях и си заминах. След заминаването ми се наложило много да изтърпи заради мен. Разказваше ми всичко в писмата си, които ми изпращаше едно след друго. Най-сетне аз разбрах, че с нещо съм и задължен. Реших, че след като толкова години нямам вест за Сузан. Трябва на тази другата да дам единственото възможно за мен обещетение, ако, разбира се, тя поеме риска да се омъжи за женен човек. Впрочем, какъв ти риск, мислех си аз, защото не допусках, че Сузан може да е още жива. Момичето изпадна във възторг и ние сигурно щяхме скоро да се оженим. И ето изведнъж изникна Сузан. Доналд не скри тягостното впечатление, което му направи тази заплетена история, така необикновена за скромния му личен опит и гледай каква пакост мога да сторя с това на околните. На младини извърших отвратителна постъпка. Говоря за онази на Панаира. Но ако после не бях се показал егоист и не бях допуснал онова лекомислено момиче от Джързи да се привърже към мене във вреда на доброто си име, всичко щеше да бъде наред. И ето ме сега принуден да поднеса горчиво разочарование на едната от тези две жени, а именно на втората, защото преди всичко се налага да изпълня дълга си към Сузан. Няма място за никакви колебания. Да, печално е положението и на двете наистина. Възкликна тихо Доналд. Именно. За себе си не мисля. За мене краят е един. Но те двете, Хенчард млъкна и се замисли. И с втората, и с първата трябва да постъпя така справедливо, както трябва да постъпи един мъж в подобен случай. Няма друг изход изрече събеседникът му с философска печал. Трябва да пишете на онова момиче и честно, и ясно да му изложите причините, поради които не може да ви стане жена, защото се е завърнала вашата съпруга. Пишете, че срещите ви с нея трябва да се прекратят и че и желаете щастие. Не е достатъчно. Бог вижда, че съм длъжен да направя повече. Длъжен съм, макар тя постоянно да се хвали с богатия си Войчо или Леля и се надява да получи от тях наследство, трябва да изпратя на тази клетница прилична сума, един вид като малка компенсация. Ти ще се съгласиш ли да ми помогнеш? Да й обясним това, което току-що разказах. Но по-деликатно. Не съм майстор в писането на писма. Съгласен съм. Но още не съм ти казал всичко. Жена ми Суза не е довела с себе си и моята дъщеря. Същата, която носеше тогава на ръце, когато вървяхме към Панаира. И момичето знае за мен единствено това, че им се падам някакъв роднина. Тя мисли още от дете за свой баща и мъж на майка си онзи моряк, комуто аз продадох майка й, и който сега бил мъртъв. Майка и винаги е смятала. А сега и двамата така мислим, че не бива да се позорим пред момичето, да му разкриваме истината. Как би постъпил ти, дай ми съвет. Струва ми се, че бих рискувал да й кажа истината. Тя ще прости и на двама ви. Никога, възрази Хенчард. Истината няма да й кажа. Ще се оженя пак за майка й и това ще ми помогне не само да запазим уважението на дъщеряни, но и да стане всичко по-прилично. Сузан смята себе си за вдовица на моряка. Тя за нищо на света не ще се съгласи да заживее с мене без повторна венчавка и смятам, че е права. Фарфри, нищо не отвърна на това, като подбираше грижливо думите. Той написа писмо на младата жена от остров Джързи и така завърши разговорът. Хенчард му каза на раздяла. Цяла планина се смъкна от плещите ми, Фарфри, след като ти разказах всичко, приятелю. Сега виждаш, че душата на къстърбричкия кмет не е чак толкова спокойна, както изглежда, ако се съди по кисията му. Виждам и ви съчувствувам, отговори Фарфри. Когато младия чотландец си отиде, Хенчард преписа черновата, сложи в писмото чек и излезе да го отнесе на пощата. Навръщане вървеше към дома си замислен. Нима всичко ще се уреди така леко, казваше си той. Бог знае, клетата, а сега ще се постарая да изкупя вината си пред Сузан, 13-то римско, къщата, която Майкъл Хенчърт нае за жена си Сузан, под името Нюсън, бе разположена в горната, западната част на града, до римската стена и сенчестата алея. На есен тук вечерното слънце, като че сияеше по-ярко, отколкото на всяко друго място в града. По залез то проникваше сред долните клони на яворите и заливаше първия етаж на жилището с зелени капаци на прозорците в потоци светлина, която ме можеше да проникне в горните етажи, засенчени от гъстите листа, в пролуките между яворите, израсли по градските стени се виждаха от госната стая гробните могили и землените укрепления по далечните плата. Това бе чудесно кътче, обвито в лека печал, както всички места, които носят отпечатъка на миналото. Веднага, щом майката и дъщерята се настаниха в дома, където за тях се грижеше прислужница с бяла престилка и разполагаха с всичко необходимо за домакинството си, Хенчард ги посети и остана на чай. По време на този чай той и майката грижливо се стремяха да заблудят Елизабет, поддържайки разговор на най-общи теми. И това не тревожеше, кой знае колко хет чарт, но не беше особено приятно за жена му. Кметът продължи с характерната си делова решителност да навестява майката и дъщерята, явно решил да следва линията на строгата формална справедливост по отношение на първата жена, която имаше права към него и във вреда на втората, както и в разрез със своите чувства. Един следобед, когато дъщерята не беше вкъщи, Хенчард дойде и каза сухо «Е, Сузан, не е ли време да те помоля да определиш деня на щастливото събитие?» Бедната жена леко се усмихна. Притесняваха я шегите за положението, в което доброволно се бе поставила заради доброто име на дъщеря си. Това до толкова я огорчаваше, че й оставаше само да недоумява защо бе приела измамата, вместо смело да признае на дъщеря си всичко. Но плътта е слаба. И истинското обяснение дойде съвсем естествено с времето. О, майкъл, възкликна тя. Неприятно ми е, че заради нас жертвуваш време и си създаваш главоболия. Аз съвсем не бях очаквала подобно нещо. И тя го погледна в лицето, погледна хубавия му костюм и скъпата мебелировка, купена за тази стая, която изглеждаше претрупана и прекалено разкошна. Съвсем не, възрази хенчард с грубоватата си доброта. Това е най-обикновена къща тя почти нищо не ми струва. Колкото до времето и при тези думи смуглото му лице се озари от радост, с моите дела сега се занимава един прекрасен млад човек. Такъв за пръв път срещам. Скоро ще мога да предам на грижите му всичко и ще разполагам с повече свободно време, отколкото през всичките последни 20 години. Хенчард така често и така редовно посещаваше дома, че скоро в Къстърбрич започнаха да шушукат. А после заговориха открито, че властният и деспотичен кмет е запленен и очарован от благородната вдовица Мисис Нюсън. Високомерното му, известно на всички равнодушие към дамите, мълчаливото му нежелание да общува с тях, засилваха още повече интереса към това ухажване, на което никой никога не би обърнал внимание, ако той беше друг човек. Бе необяснимо защо се е спрял на такава жалка, крехка женица и годежът им се преценяваше като история, в която любовта не играе роля, защото на всички бе известно, че годеникът и годеницата са до някъде роднини. Сузан беше толкова бледа, че хлапаците я нарекоха призрака. Случваше се и Хенчърт да дочуе тази дума, когато вървяха двамата по булевардите. Така бяха наречени алеите по градските стени. И тогава лицето му помръкваше и ставаше свирепо, което не предвещаваше нищо добро за присмехолниците но той запазваше мълчание. Хенчард бързаше с подготовката за своето свързване или по-точно повторния брачен съюз с тази бледа жена. Бързаше с упоритата решителност, която правеше чест на съвестната му натура. Никой не би се досетил по поведението му, че нито пламък на страста, нито любовен трепет вдъхновява трескавата атмосфера в неговата мрачна, огромна къща, всъщност него нищо не го вдъхновяваше, ако не смятаме трите важни решения, които беше взел. Първо, да изкупи вината си пред изоставената Сузан. Второ, да даде дом на Елизабет Джейн, да я обгради с удобство и бащини грижи. И трето, да се бичува страните, на което го обричаше изпълнението на този нравствен дълг, като един от тези тръни бе неговото убеждение, че ще изгуби доброто мнение на обществото, като се ожени за една толкова незначителна жена. Сузан Хенчард за пръв път сядаше в карета, когато в деня на сватбата пред дома изпря скромно превозно средство, запрегнато с единствен кон, за да отведе нея и Елизабет Джейн в черквата. Беше тихо утро. Рамеше топъл ноемврийски дъжд, който се сипеше като брашно по шапките и пълтата. До черковните врати стояха само няколко души, но вътре беше пълно с хора. Шотландецът в ролята на шафер бе тук единственият посветен в истината за бракосъчетаващата се двойка, освен самите виновници за тържеството. Но той бе така неопитен, добросъвестен и разсъдлив. Така ясно съзнаваше сериозността на това събитие, че не забелязваше цялата му трагичност. Затова се изискваха по-подходящите качества на Кристофър Коуни, Соломон Лонгуейс, Бъсфорд и техните приятели но те съвсем не подозираха тайната, когато дойде време новобрачните да излязат от черквата, цялата компания се събра на близкия тротуар и започна разговор за събитието от своя гледна точка. Ето вече 45 години как живея в този град. Рече Колни. Но гръм да ме удари, ако съм виждал друг път човек толкова дълго чакал, да получава тъй малко. След всичко това може да се каже, че ти, на не Мокрич, не бива да губиш надежда. Последните думи той отправи към жената, застанала зад него. Същата, която показваше на всички лошия хляб на Хенчард, когато Елизабет и майка й пристигнаха в Кастърбридж. Проклета да съм, ако се омъжа за някой като него или като тебе, отвърна тази дама. Тебе, Кристофър, те знаем колко пари струваш и колкото по-малко кажеш, толкова с по-добре. А пък за него. Така де. Тя понижи глас, казват, че бил бедняк, слугувал и черквата го издържала по бедност. Не ми ще да отварям дума за това, но той наистина е бил най-жалък прислужник и когато почнал живота си самостоятелно, имал толкова с блага, колкото една черна врана. А сега всеки миг му капва по някоя печалба. Избъбри Лонгуейс. Щом казват за някого, че получава толкова печалба всеки миг, не може да не се съобразяваш с него. Той се обърна и видя кръглото, покрито с мрежа от бръчки лице на онази усмихната дебелана, която бе помолила шотландеца в тримата моряци да им изпее още една песен. «Я кажи, майко, как съм!» – започна Соломон Лунгуейс. «Каква е тая работа?» Мисис Нюсън не същински скелет, не жена, пък си хвана втори мъж. А ти, женище с такъв наш, не успя. Притрябвало ми е. За какво ми е втори мъж? Та да ме бие, или си мислиш, че като го няма как съм, в къщата ми навитае мъжки дух? Да, тъй си мисля. На мене, старата, не ми приляга втори стопанин. Продължи ми си с как съм. Но да пукна ей тук, на мястото си, ако и аз не съм родена в почтено семейство като нея. Наистина. Майка ти беше много добра жена и до сега я помня. Земеделското дружество я награди, задето бе родила сумати и здрави дечица, и си ги отгледа без помощта на черквата, а също и за другите й прекрасни добродетели. Да, ама тък му той ни попречи да се замогнем. Голяма челят от гладници. Аха, където кочината е препълнена по мията не стига. Помниш ли, Кристофър, каква певица беше майка ми? Продължи миси с кък съм, развълнувана от спомените. А като ходихме с нея на увеселението в Мелсток, помниш ли? При старата ледло, леля на фермера Шайнар викахме и още жабешката кожа, защото лицето й бе жълто и луничаво. Помня, хихи, -хи, как не, отговори Кристофър Коуни. И аз добре си спомням. Нали тогас бях се вече замомила? Нито момиче, нито жена, както се вика. А ти не си забравил. И тя го мушна с пръст в рамото и очите й заблестяха в прозирките между клепачите. Не си забравил за хереса и сребърните ножички за фитилите на свещите – и как на Джоун, Дъмет и Призля, като се връщахме обратно, а Джак Грикс, ще не ще трябваше да я носи из кълта. И как я изтърва в кравешките лайна, в двора на млекаря Суитапъл, та трябваше да изтриваме дрехата с трева. Каква бъркотия беше, а, да, не съм забравил. Хихи, -хи, такива лудории сме правили в отдавнашните дни, здраве му кажи. И колко мили изминавах, а сега едва-едва прекрачвам някоя бразда потокът на спомените им бе прекъснат от появата на младоженците и Хен Чарт измери зяпачите с онзи двусмислен поглед, в който се примесваха самолюбие и ядно пренебрежение. Да, те не са един за друг, макар че той се перчи като трезвеник, забеляза на немокрич. Бая ще си изпати, преди да е успяла да се отърве от него. С нещо ми напомня той синята брада и до ударение ще време, току виж, показал си рогата. Ами, Добър си е човекът. На някой все не им стига щастието. Искат смасло да го кусат. Ако можех да избирам от цял океан мъже, пак нямаше да си поискам по-добър от тоя. Като я гледам каква е гърчава, той е същински божи дар за нея, пък и пристигна тука гола голеничка. Скромната мъничка карета потегли и се изгуби в мъглата, а зяпачите се пръснаха кой накъдето види. Да, в днешно време, Хич не знаеш какво да мислиш за нещата каза Соломон. Вчера недалеч от тук някакъв човек паднал и умрял, и като си помислиш за това, пък и времето е толкова влажно, съвсем не ти се иска да се заловиш за каквато и да е сериозна работа. Така ми падна настроението през тия десетина дни. Пивах сегисто гиспо за девет пенса малки чашчици, че ми се ще е сегинка да отскоча да се сгрея в тримата моряци. Като мина нататък, не знам, но ми се ще и аз да дойда с тебе, Соломоне рече му Кристофър. Размекнал съм се от тая влага като Охлюв. 14 римско, истинска втора младост настъпи в живота на мисис Хенчарт, когато влезе в големия дом и в кръга на почтените познати на съпруга си. И щастието й бе така безоблачно, както хубавите дни, през някой топъл ноември. Мъжът й се страхуваше тя да не зажадува за повече привързаност, отколкото той можеше да й даде, и за това полагаше усилия да й показва поне външна прилика с любовта. Сред многото неща, които предприе, той нареди да боядисат в ярко-зелен цвят железните перила, които бяха помътнели от дебелата ръжда на своето 80-годишно съществуване и имаха твърде окаян вид, а прозорците от времето на крал Джордж с тежки железни пречки и мънички стъкла, които се отваряха нагоре, също грейнаха от трите слоя бяла боя. Хенчард се отнасяше към жена си много деликатно, както е способен на това, само един истински човек кмет и църковен настоятел. Къщата бе просторна, стаите с високи тавани, стълбишните площадки, широки, и двете непретенциозни обитателки изглеждаха едва забележимо допълнение към обстановката. Тези дни бяха много щастливи за Елизабет Джейн. Свободата, с която тя се ползваше, снисхождението, с което се отнасяха към нея, надминаха очакванията й. Спокойният, безгрижен и охолен живот, настъпил след бракосъчетанието на Сузан, сложи началото на големи промени в Елизабет Джейн. Тя разполагаше с толкова красиви вещи и накити, а както гласи една средновековна поговорка, да придобиеш, имаш и запазиш, са три приятни думи. Заедно с душевното спокойствие разцъфна и цялото и същество. А с това разцъфване дойде и хубостта. Познание за живота – Следствие на силно вродена интуиция, не и липсваше, но маниерите, умението да се държи в общество. Това, за съжаление, девойката не притежаваше. С отминаването на зимата и пролетта, измършавялото лице и слабичкото тяло се поналяха, започнаха да придобиват по-закръглена и мека форма. Бръчиците и гънките по младото чело се изгладиха, а нездравият тен, който тя смяташе, че има отрождение изчезна, когато живота ти се промени. Тя вече се радваше на изобилни материални блага и на страните й се появи руменина. Понякога в сивите замислени очи припламваше лукава веселост. Но това бе твърде рядко. Мъдростта, която бе наситила очите й, беше в контраст с безгрижието в израза. Както всички познали тежки мигове, веселостта за нея беше нещо неразумно и излишно, на което не искаше да се поддава. Освен рядко, в порив на лекомислие, тя толкова отдавна бе свикнала с тревожната си разсъдливост, че не можеше отведнъж да се отърве от нея. Елизабет Джейн не познаваше онези полети и скърби на духа, които безпричинно се явяват. Нямаше случай в душата и да се промъкне печал, цитирам един съвременен поет. И тя да не знае защо е споходило такова чувство. А ако сега преливаше от радост, за това имаше сериозни основания. Естествено е всяко момиче, което бързо се разхубавява, живее в доволство и за пръв път разполага със свои собствени пари, да започне да се гизди без задръжки. Но в този случай не бе така. Разумността в поведението на Елизабет Джейн личеше най-ярко в облеклото й. Да не задоволяваш своите капризи е навик толкова полезен, колкото и да оставаш верен на възможностите си, когато става дума за дела простодушното момиче постъпи тъкмо по този начин, водено от своята вродена прозорливост. През пролета то не пожела внезапно да разцъфне като водна лилия и да се окраси с буфани и разни финтифлюшки, както биха постъпили много девойки в кастър брич на негово място. Възторжените чувства на Елизабет се регулираха от предвидливост. Макар да знаеше, че бъдещето й е осигурено, тя както преди, като същинска полска мишка избягваше плуга на съдбата. Подобен страх изпитват по-разумните, които от деца са жертви на бедността и тиранията на околните. Аз няма да се самозабравя от веселост за нищо на света, казваше си тя. Все едно да предизвикам провидението, което може отново да тласне мен и майка ми в бездната на нищетата и да ни прати отново наказание. Сега Елизабет Джейн носеше черна копринена шапка, кадифена наметка или копринено жакетче и тъмна рокля, а в ръката си слънчобран. Слънчобрана ти беше много семпъл. Тя му бе махнала ресните и го затягаше с пръстенче от слонова кост, когато бе затворен. До сега никога не бе изпитвала нужда от слънчобран, но откак лицето й стана по-бяло, а бузите започнаха да руменеят, откри, че кожата й е вече по-чувствителна към слънчевите лъчи. Елизабет започна старателно да пази страните си от слънцето. Смяташе за гара несъвместим с женствеността. Хенчард много се привърза към нея. И сега тя излизаше по-често с него, отколкото с майка си. Веднъж му се стори необикновено хубава и той я огледа критично. «Имах такава панделка, за това си я заших!» Плахо изрече Елизабет Джейн. Помислила, че може би Хенчард не харесва прекалено ярката гарнитура, появила се за пръв път на роклята и този ден. Да, разбира се. Защо не? Отвърна той с великодушна снисходителност. Постъпвай както искаш или по-точно както те съветва майка ти. Бог ми е свидетел, че не съм против. За вкъщи тя се сресваше на прав път, който започваше от едното ухо и свършваше до другото, извит като бяла небесна дъга. Гъсти кадрици покриваха челото й, а на тила косите бяха пригладени и прибрани в кок. Веднъж, когато семейството закусваше, Хен Чарт както обикновено беше се загледал мълчаливо в разкошните кадрици на момичето. Те бяха кестеняви. Не тъмни, а по-скоро светли. Мислех, че косата на Елизабет Джейн. Ти не ми ли каза, когато дъщерята беше малка, че като порасне косата и ще потъмнее. Обърна се той към жена си. Сузан се смути, предупредително го побутна с крак и избъбри. Така ли съм ти казала? Веднага, щом Елизабет отиде в стаята си, Хенчард възобнови разговора. Дявол да го вземе, одеве нас малко да се изтърва. Исках да кажа, че когато дъщерята бе кърмаче, ми се струваше, че косата й ще стане по-тъмна, отколкото е сега. Да, но цветът на косата така лесно се мени, отговори Сузан. Потъмнява, това ми е известно, и все пак не очаквах, че може да става по-светла. Може. На лицето й отново се изписа тревога, която по-късно щеше да се изясни. Но този тревожен израз изчезна, щом Хенчард каза «Е, още по-добре». И друго нещо, Сузан. Искам да я наричат Мис Хенчард, а не Мис Нюсън. И сега мнозина я назовават по погрешка Хенчард. А това е всъщност истинското й име, така че по-добре момичето да го приеме. Не ми харесва родната ми дъщеря да носи друго фамилно име. Ще поместя за това обява в къстърбричкия вестник. Така се прави. Тя едва ли ще възрази. Не, разбира се. Но, чудесно. Значи точно така ще направя прекъсна той жена си с категоричен тон. Ако самата тя не е против, ти ще желаеш същото не по-малко от мен, нали? Разбира се. В случай, че Елизабет се съгласи. Ще го направим непременно. Отвърна Сузан. След тези думи мисис, Хенчард се държа малко непоследователно. Бихме казали дори фалшиво. Ако целият и облик не издаваше вълнение и онази вътрешна мобилизация, която притежават хората, обичащи да постъпват така както им диктува съвестта, макар да знаят, че се излагат на голям риск. Отиде при дъщеря си, заваря да шие във всекидневната си на горния етаж и предаде, че Хенчард иска тя да промени името си. Били се съгласила. Няма ли с това да покажеш неуважение към паметта на Нюсън, сега когато той не е сред живите? Елизабет се позамисли. Не мога да реша веднага, майко, рече тя. Като срещна по-късно Хенчард, Елизабет веднага заговори на тази тема, без да скрива, че споделя мнението на майка си. Сър, вие много ли държите да променя името си? попита тя. Дали много държа? Боже мой, какъв шум вдигат жените за дреболии? просто предложих. Това е всичко. Чуй, Елизабет Джейн, постъпи, както желаеш. Проклет да съм, ако не ми е все едно какво ще сториш. Добре ме разбери, а не се съгласявай само за да ми угодиш. С това разговорът свърши. Повече нищо не беше казано, нищо не бе направено и всички продължиха, както до тогава да наричат Елизабет Джейн Мис Нюсън, а не Мис Хенчард, с законното име. В същото време търговията с зърно и сено, с която се занимаваше Хенчарт, процъфтя като никога под ръководството на Доналд Фарфри. Всичко се бе развивало неравномерно преди това, а сега вървеше гладко като смазана каруца. Фарфри отмени старите и примитивни вива, вод се звезда методи на Хенчарт, който за всичко се осланяше на паметта си, а сделките си сключваше единствено словесно. Писмата и главните счетоводни книги, сега напълно замениха устните обещания. Ще го направя и ще го доставя. И както винаги, когато настъпват полезни изменения, грубото своеобразие на допотопния метод изчезна заедно със своите неудобства. Звезда устни. Изразени гласно. Лад. Бележка на преводача. Стаята на Елизабет Джейн бе на горния етаж – от нея се откриваше широка гледка към плевниците и хамбарите отвъд градината и девойката можеше да наблюдава всичко, което се вършеше там. Тя забеляза, че Хенчърт и мистър Фарфри са неразделни. Разхождайки се с управителя си, Хенчърт фамилиарно слагаше ръка на рамото му, сякаш Фарфри му беше по-малък брат. И така тежко се облягаше на него, че слабичкото тяло на младежа се огъваше под непосилния товар. Понякога Елизабет Дочуваше как Хен Чарт по повод на забележка от страна на Доналд избухваше в канонада от смях, а самият Доналд, очевидно недоумяващ за повода на този смях, оставаше невъзмутим. Притеснен от самотата си, Хен Чарт безспорно виждаше в младия човек не само делови съветник, а и приятен събеседник. Острият ум на Доналд будеше възхищение, ожитаря не по-малко, отколкото в първия ден от запознанството им. Пренебрежителното и зле, прикрито мнение за телосложението, малката физическа сила и прекалената енергичност на слабичкия младеж се уравновесяваше с огромното уважение към неговия интелект. Кротките очи на Елизабет съзираха колко силно Хенчард е привързан към шотландеца и как неспирният му стремеж да бъде неразделен с него понякога избива в желание да го подчини на волята си – желание – което той потискаше, щом Фарфри му дадеше да разбере, че се е засегнал. Веднъж, като ги гледаше отгоре, а те стояха до вратичката, която свързваше градината с двора, тя чу как Доналд каза, че навикът навсякъде да ходят и пътуват заедно, напълно унищожава ползата, която биха имали от второто око на управителя там, където стопанинът отсъствува. По дяволите, извика Хенчарт. Не искам и да знам. Нужен ми е човек, с когото да си говоря. Да вървим да вечеряме и не си тъпчи главата с разни глупости, защото ще ме ядосаш. От друга страна, Елизабет Джейн, разхождайки се с майка си, често забелязваше, че шотландецът ги наблюдава с някакъв особен интерес. Той едва ли можеше да се дължи на срещата им в тримата моряци, защото онази вечер Фарфри даже не вдигна очи, когато Елизабет Джейн влезе в стаята му. Освен това, той за голямо разочарование на девойката, разочарование, полуосъзнато, наивно и оправдано, повече се вглеждаше в майката, отколкото в дъщерята. Тя не можеше да отдаде вниманието му на своята привлекателност, затова реши, че може би така и се струва. Мистър Фарфри навярно имаше навика да заглежда хората. Момичето не подозираше, че, без да ще, се е поддало на суетно чувство, а вниманието на Доналд просто се дължи на факта, че Хенчарт му е доверил тайната си от миналото, и му е разказал как е постъпил с майката. Бледата изстрадала женица, която крачеше сега до нея. Но представата на Елизабет за миналото не отиваше по-далеч от смътните догадки, почиващи на онова, което случайно бе видяла и дочула. Тя предполагаше, че Хенчард и майка й са се обичали на младини, но са се скарали и разделили. Както вече стана дума за квадратните очертания на Кастербридж, градът приличаше на купче, поставено сред житните нивя. Той нямаше предградия в по-съвременния смисъл на думата, нямаше и покрайнини, където градът се слива с селото и образува нещо средно между тях. Кастърбридж се възправяше сред тази просторна, плодородна земя, рязко очертан, изпъкващ, като шахматна дъска върху зелено сукно. Синчето на някой фермер, настанило се под кръстците Ечемик, Можеше да хвърли камък през прозореца в кантората на градския писар. Жатварите превили гръб над снопите, кимаха на своите познати, застанали на ъгъла на улицата. Съдията с червена тога, осъдил грабителя за кражба на овце, изричаше присъдата сред силното блеене, което долиташе в залата отвън. Оредялото стадо пасеше някъде наблизо. По време на екзекуции, тълпата бе изпълвала ливадата, откъдето току-що бяха пропъдили кравите за да се осигури повече място за наблюдаващите. Пшеницата, добивана по възвишенията край града, събираха в хамбарите си фермерите, които населяваха източната покрайнина на Кастърбридж, наречена Дърнувър. Тук купите с кръстци се трупаха по стария римски път и върховете им опираха в черковната камбанария, хамбарите с зелени тръстикови покриви и врати, високи като дверите на Соломонов храм, се намираха на самия главен път. Те бяха много, редуваха се през 5-6 къщи. Тук живееха граждани, които всеки ден излизаха на Оран и овчари, намерили приют в тесните хижи. Улица от фермерски имоти, улица, подчинена на кмета и градския съвет, огласена от тътена на млатилото звезда, пърпоренето на виячката и съскащият ромон на млякото потекло в ведрото, улица, която с нищо не напомняше град. Така изглеждаше Дърноувър, предградието на Кастърбридж, звезда Млатило, старовремска ръчна вършачка. Бележка на преводача, както може да се предполага, Хен Чарт имаше оживени връзки с този най-близък обект на своята търговия, истинско гъмжило от дребни фермери. И каруците му често се насочваха натам. Веднъж, когато той извозваше пшеница от някаква тамошна ферма, Елизабет Джейн получи по човек бележка, в която любезно е молеха веднага да отиде в един хамбар на Дърновърския хълм. Това бе същият хамбар, от който Хен Чарт в момента извозваше пшеница и девойката реши, че молбата, отправена към нея, има някаква връзка с дейността на Хен Чарт. Затова си сложи шапката и без да губи нито миг, тръгна натам. Хамбарът бе издигнат на каменни подпори, високи колкото човешки бои. В двора на фермата до самите й врати. Те бяха разтворени, но на двора нямаше никой. Въпреки това Елизабет влезе и зачака. Скоро тя видя, че някой приближава вратите. Това бе Доналд Фарфри. Той вдигна очи към часовника на черковната камбанария и влезе в двора. Подтикнато от необяснима стеснителност, от нежелание да се срещне тук с него насаме, момичето бързо изкачи стълбата, долепена до стените на хамбара и влезе вътре, преди шотландецът да е бе забелязал. Фарфри доближи хамбара, уверен, че е сам. И когато зароси дъжд, той се премести на сушината, където допреди малко бе стояла Елизабет Джейн. Облегна се на една от каменните подпори и се въоръжи с търпение. Личеше, че той също чака някого. Нима чакаше нея. И ако е така, защо? След няколко минути Фарфри погледна часовника си, после извади една бележка, същата като тази, която получи Елизабет Джейн. Положението бе доста неловко и притеснението на Елизабет растеше с всеки миг. Ако излезе от хамбара над самата глава на Доналд, слезе по стълбата и с това покаже, че се е крила тук, ще бъде много глупаво, затова тя не се решаваше да го направи. Наблизо до нея имаше една виячка и Елизабет в стремежа си да отслаби някак напрежението, лекичко потегли дръжката. Вдигна се облак пшеничени люспи, които полетяха към лицето й, осеяха роклята и шапката и се набиха в кожената й наметка. Младежът навярно долови шума, хвърли поглед нагоре и се изкачи по стълбата. А, вие ли сте, мис Нюсън? каза той, като я огледа в здрача на хамбара. Не знаех, че сте тук. Дойдох на срещата и съм готов да ви бъда полезен. О, мистер Фарфри, изрече смутено тя. Аз също, но не допусках, че вие сте пожелали да се срещнете с мен, иначе да се срещна с вас, грешите, т.е. искам да кажа, че тук навярно има някакво недоразумение. Значи, не вие сте ме помолили да дойда, не вие сте ми писали, и Елизабет му подаде бележката. Не, не съм и мислил даже. А вие, не сте ли вие ме поканили на това място, не е ли това вашият почерк? и той показа своята бележка. Не, не е моят почерк. Виж ти загадка. Значи, някой иска да ни види и двамата. Сигурно трябва да почакаме още малко. Решиха да почакат и останаха, а Елизабет Джейн придаде на лицето си израз на свръхестествено спокойствие, докато младият шотландец, щом чуеше на улицата стъпки, надничаше, за да види дали човекът ще влезе в двора и ще заяви, че той ги е извикал тук с девойката. Младите хора следяха редките дъждовни капки, които се стичаха от върха на отсрещната купа, от сламчица на сламчица, докато стигнаха додолу, но никой не дойде, а покривът на хамбара протече. Този човек май няма да дойде, каза Фарфри. Сигурно си е направил с нас шега, и в такъв случай е глупаво да си пилеем времето, когато сме толкова заети. Някой си е позволил голяма волност, изрече Елизабет. Права сте, мис Нюсън. Един ден всичко ще се изясни. Не се съмнявайте и ще узнаем, чия е тази волност. Бих махнал с ръка и я забравил, ако не бяхте въвлечена и вие, мис Нюсън. Не се чувствувам, чак толкова засегната, отвърна тя. Аз също. Отново замълчаха. Сигурно много ви се иска да се върнете в Шотландия, мистер Фарфри, попита тя. Съвсем не, мис Нюсън. Защо мислите така? просто ми се стори, че много ви се иска, когато пеехте в Тримата моряци. Онази песен за Шотландия и бащиния дом. Помислих си, че много дълбоко обичате родния си край, с цялото си сърце, и ние всички тогава изпитахме съчувствие към вас. Да, наистина пях там, пях, но, мис Нюсън, и приятният глас на Доналд напевно зазвуча в пределите на два полутона, както винаги, когато говореше сериозно, добре е поне за няколко минути да поживееш с песен, ако очите ти са пълни със сълзи. А след като замлъкне песента, каквото и да си чувствувал, вече не го помниш и не мислиш за тази песен по-сетне. Не, не, съвсем не смятам да се връщам там, но с удоволствие ще ви изпея тази песен, когато пожелаете. И сега нищо не ми пречи да я изпея. Много съм ви благодарна, но за съжаление е време да си ходя. Макар и в този дъжд така ли? Тогава, мис Нюсън, по-добре не дейте да споделяте с никого за тази хитрина и не й отдавайте внимание. А ако авторът на бележката ви каже нещо, бъдете любезна с него или с нея, като че съвсем не сте обидена. И тогава желанието да си прави смях ще се изпари от този умник или умница. Той говореше, без да откъсва очи от роклята й, осеяна с пшеничени люспи. Цяла сте в прах и в люспи. Сигурно не сте го забелязали, изрече той с крайно деликатен тон. Не бива да се ходи по дъжда, когато си обсипан с тези люспи. Той ще накваси плата и люспите ще го развалят. Разрешете да ви помогна, да ви издухам. Елизабет не изрази съгласие с молбата му, но и на отказа, и Доналд Фарфри почна да духа косата и откъм тила и отстрани, врата й и шапката и кожената й наметка. А Елизабет изричаше О, благодаря ви, след всяко духване. Накрая той издуха от нея почти всички люспи, ала очевидно престанал да се тревожи заради случилото се недоразумение, не бързаше да си върви. Чакайте, ще и да ви донеса чадър, изрече Фарфри. Тя не прие това, излезе на дъжда и се опъти към къщи, а Доналд бавно я последва, замислено загледан в нейната смаляваща се фигура и тихичко си свирукаше песента, когато минах през Канлови. 15-то римско, отначало разцъфващата красота на мис Нюсън, не пробуди голям интерес в Къстърбридж. Доведената дъщеря на кмета, както я наричаха сега, вече привличаше вниманието на Доналд Фарфри, но единствено на него. Истината е, че тя беше всъщност бледоподобие на ироничното определение на пророк Барух, девицата, която постоянно беше с весел лик. Когато се разхождаше по улиците на града, изглеждаше изцяло погълната от скритите си мисли и почти не се интересуваше от видимия свят. Тя бе взела своеобразно решение да не носи модни, ярки рокли, защото смяташе, че миналото й не позволява да разцъфти крещящо, щом вече е започнала да разполага с пари. Но няма нищо по-коварно от превръщането на дребните капризи в желания, а желанията в потребности. Веднъж през пролета Хенчард подари на Елизабет Джейн котия ръкавици в нежни тонове. Искаше и се да ги носи, за да покаже колко е трогната от добротата му, но нямаше шапка в подходящ за ръкавиците цвят. Отстъпвайки пред изискванията на добрия вкус, реши да си купи такава шапка. Когато я купи, се оказа, че не притежава рокля, която да е в хармония с шапката. Необходимо бе да се довърши започнатото. Тя си поръча роклята но се сети, че няма чадърче, подходящо за роклята. Щом си се хванал на хорото, ще го играеш до край, тя купи и чадърчето и с това попълни целия комплект. Всички бяха очаровани, а някои казаха, че предишната и простота е чисто и просто умишлена хитрост, тънка измама, както се е изразил Ларуш Фуко, че е искала да направи впечатление с контраста и го е постигнала преднамерено. Всъщност причината бе по-различна, но донесе своя резултат, защото Кастърбрич, като реши, че тази девойка е изкусна, заключи, че тя заслужава внимание. За пръв път в живота ми се възхищават така от мене. Мислеше си Елизабет, макар че може би от мен се възхищават само тези, чието отношение ми е напълно безразлично, но Доналд Фарфри също и се възхищаваме и за Елизабет настъпи много вълнуващ период. Никога до сега в нея не се беше събуждал така силно полът, преди тя беше едва ли не съвсем безстрастна, и това и пречеше да проявява женствеността си. Веднъж, след изключително голям успех, тя се прибра в къщи и като се качи в стаята си, се хвърли на кревата по очи, забравила, че може с това да си измачка роклята и да я похъби. Боже мой, нима е истина, прошепна тя. Превръщам се в първата красавица на града. Когато се замисли над това, обзея някаква тревога, че се заблуждава, като надценява случилото се и изпадна в дълбока печал. Нещо тук не е вред, продължаваше да разсъждава тя. Ако знаеха колко съм необразована, не мога да говоря италиански, от глобусите нищо не разбирам и въобще нямам представа какво се учи в пансионите, как щяха да ме презират всички. По-добре да продам тези трофила и да си купя граматики, речници и история на всички философии – тя надникна през прозореца и видя в стопанския двор Хенчарт и Фарфри. Те разговаряха и думите на кмета се отличаваха с онази пламен на сърдечност, а младият човек показваше онази мека скромност, характерна за отношенията им един към друг. Мъжка дружба. И каква сурова сила имаше в нея. Ала семето, на което беше съдено да подкопае основите на тази дружба, вече бе пуснало кълнове в една покнатина на нейната конструкция. Беше към 6 часа и работниците, един след друг, се пръснаха по домовете си. Последен си тръгна един изгърбен, мижав момък на около 20 години, чиято уста зайваше широко при най-малък повод. Навярно за това, че нищо не я крепеше, защото брадичката му липсваше. Хенчард високо му извика, когато той вече бе минал през вратата. Хей, Ейбъл Уитъл, ела тук. Уитъл се обърна и дотича при стопанина си. Да, сър, Задъхан из бъбри, той с умоляващ тон, сякаш знаеше какво ще последва. Отново ти повтарям, утре сутринта ела на време. Виждаш какви са задълженията ти, знаеш какво изисквам. Затова ти казвам, няма да търпя повече да закъсняваш. Да, сър, Ейбъл Уитъл си тръгна, тръгнаха си и с Фарфри и Елизабет Джейн ги изгуби от очи. Трябва да отбележим, че Хенчард мъмри Уитъл с пълно основание бедният Тейбъл, както всички го наричаха, си имаше непреодолим навик. Постоянно се успиваше и закъсняваше за работа. Той от все сърце желаеше да идва сред първите, но ако другарите му забравяха да дръпнат връвчицата, която намотаваше за през нощта на палеца на крака си, прекарвайки другия край през прозореца, желанието му не можеше да се изпълни. И закъсняваше. Често работеше като помощник при теглянето на сеното, или на макарата, която вдигаше чувалите, или го пращаха с други работници в някое село да извозва с каруците закупената стока, било кръстци, било фураж, за това недостатъкът му създаваше на всички големи неудобства. През последната седмица той два пъти ги накара да го чакат сутринта, почти цял час. Така можем да си обясним заплахата на Хенчарт. Утрешният ден щеше да покаже подействувала ли е тази заплаха на момъка или не удари 6 часа, но Уитъл го нямаше. В 6 и половина Хенчард влезе в двора. Конете бяха впрегнати, каруцата с която трябваше да тръгне Ейбъл и другият човек го чакаха вече 20 минути. Хенчард изруга, в този миг Уитъл дотича за пахтян, господарят се отправи към него и се заклек, че това закъснение ще му бъде последно. Успили се още веднъж, сам ще отиде да го изрита от леглото. Не съм Фред, господарю, отвърна на думите му Ейбъл. Има ми нещо, защото преди да съм изрекал най-късата молитва и бедният ми глупав мозък се вдървява като пън. Да, започна от когато се отръсках като момчурляк, още преди да ми бяха дали пълна надница. Не смея да приближа постелята. Легна ли? И вече съм заспал, събудя ли се, отдавна е трябвало да стана. Той много ме съсипва, господарю. Ама що да сторя? Ето и с нощи изядох само парче сирене, преди да си легна. И, млъкни, изрева Хенчард. Утре каруците потеглят в четири и ако пак те няма тук, внимавай. Да не започна и аз да те вдървявам. Но, господарю, позволете да ви обясня. Хенчард се отвърна от него. Сам почна да ме пита и разпитва, а после Хич не ще да слуша. Продума Ейбъл, обърнал се към двора като към общ слушател. Сега не ми остава друго. Ще подскачам цяла нощ в постелята като голямата стрелка на градския часовник, тъй ме е страх от него. Следния ден каруците трябваше да тръгнат на дълъг път за Блакмурската долина, и в 4 часа по двора вече крачеха хора с фенери. Но Ейбъл не беше сред тях. Преди работниците да се сетят и отърчат да го събудят, Хенчард влезе през градинската вратичка. Къде е Ейбъл Уитъл? Значи пак го няма въпреки това, което му казах. Ей, кълна се в дедите си, че този път ще спазя своята дума. Иначе все те ще си я кара. Отивам при него. Хенчард напусна двора и скоро беше вече в жилището на Ейбъл. Скромната каштурка на задната улица, чиято врата никога не се заключваше, защото нямаше какво да се открадне от обитателите й. Хенчард доближи леглото и извика така силно, че Ейбъл веднага се събуди. Като видя застаналия над него господар, той се замята като бесен, опитвайки се да намери дрехите си, за да се облече, но все не можеше. Ставай от леглото и марш на работа, ако не искаш да си уволнен от днес и ще ти държи влага за много време. Марш, тичай навън, макар че си под долни гащи. Клетият Итъл нахлузи на раменете си жилетката с ръкави и чак на последното стъпало на стълбата успя да си намъкне обущата а Хенчард му нахлупи шапката. И ето Уитъл вече ситнаше по задната улица, а Хенчард го следваше с твърди стъпки. В това време Фарфри потърсил Хенчард в къщи, не успял да го намери, излезе от задните врати и зърна нещо бяло, което потрепваше в утринната дрезгавина. Скоро той разбра, че това са пешовете на ризата на Ейбъл, които стърчаха под жилетката му. «Господи Боже мой!» Какво е това чудо? Изрече Фарфри, влизайки в двора след Тейбъл. Хенчарт бе поизостанал. Виждате ли, мистър Фарфри? За бъбри едва разбираемо работникът с усмивка на покорство и оплаха. Той каза, че ще почне да ме вдървява, ако не стана по-рано. И ето, че наистина го стори. Виждате ли, няма какво да се прави, мистър Фарфри. Всяко е нещо може да ти се случи при този господар. Да, та ще пътувам до Блакмурската долина, Комай без дрехи, щом така е заповядал той. Сетне ще трябва да посегна на живота си, защото мога ли да преживея този позор? Нали всички женоря по пътят ще зяпат от прозорците моето безчестие и ще се присмиват? Хе, гледайте го, той е мъж без гащи. Разбирате ли какво ще ми навлече и нещо, мистър Фарфри? И какви отчаяни мисли ще ми навее в главата? Да, аз ще сторя нещо със себе си. Той вече не се търпи. Върви си вкъщи да си обуеш панталоните и ела на работа в приличен вид. Ако не тръгнеш, зле ще си изпатиш. Не смея. Мистър Хенчард каза. Не ме интересува какво е казал мистър Хенчард или който и да било. Глупаво е да се изисква такова нещо. Веднага бягай вкъщи и се обличай, Уитъл. Я чакайте, изрече Хенчард и ги доближи отзад. Кой го праща вкъщи? Работниците обърнаха погледи към Фарфри. Аз, каза Доналд, според мен шегата е отишла твърде далеч, а според мен е не. Качвай се в каруцата, Уитъл. Не, няма да се качи, докато съм тук управител, изрече Фарфри. Или той ще тръгне за дома си да се облече, или аз завинаги напускам това стопанство. Хенчард почервеня и го погледна строго. Помълча за миг, впил поглед в очите на шотландеца. Доналд направи няколко крачки към него, забелязал, че Хенчард е започнал да се разкаива за извършеното. Чуйте, каза Доналд спокойно, не бива да постъпва така човек с вашето положение, сър. Това е тирания, а тя не ви подхожда. Съвсем не е така, отсече Хенчард като обидено момче. Трябва да му се даде урок, та да си има обица на ухото и след кратка пауза добави стон на дълбоко засегнат човек. Защо говориш така с мен пред тях, Фарфри? Можеше да почакаш докато останем насаме. Но причината ми е известна. Посветих те в тайната на своя живот. Какъв глупак съм. И вече се възползваш от това в моя вреда. Не, съвсем не съм го имал предвид. Простичко се оправда шотландецът. Хенчард наведе очи и без да каже нито дума, си отиде. Този ден Фарфри научи от работниците, че Хенчард цяла зима, е изпращал на възрастната майка на Ейбъл въглища и Енфие и това отслаби недоволството му към Стопанина. Но Хенчард си остана все тъй мрачен и умислен. А когато един работник го попита, трябва ли да качи овеса на по-горен етаж на хамбара, Хенчард кратко отговори. Попитай мистър Фарфри. Той е тук Стопанинът. Всъщност бе точно така. Нямаше място за съмнение. Хенчард, този доскоро най-уважаван в средата си човек, сега изгуби част от предишното уважение. Веднъж дъщерята на един починал фермер от Дърновър поиска да узнае колко струва тяхната купа сено и пратиха при мистър Фарфри едного с молба да направи оценката. Пратеникът, мъничко момче, срещна в двора не Фарфри, а Хенчарт. Добре, ще дойда, каза Хенчарт. Кажете, моля, а мистър Фарфри ще дойде ли? Попита момченцето. Аз имам път към вас. Защо ти трябва точно мистър Фарфри? Полюбопитствува Хенчард и замислено огледа детето. Защо всички търсят винаги все Фарфри? Защото сигурно той много им харесва. Така говорят. Аха, разбирам. Значи всички така говорят. А, харесва им, защото е по-умен от мистър Хенчард и знае повече. С други думи, мистър Хенчард не става и заслуга на мистър Фарфри. Да, прав сте, сър, и това говорят. О, значи и други неща говорят. Да, разбира се. И какво по-точно? Хайде, кажи, и ще ти дам 6 пенса да си купиш нещо. Казват, че и характерът му бил по-добър, пък Хенчърт в сравнение с него пет пари не струвал. А когато едни жени се прибираха в къщи, чух да си приказват – златен момък. Мек като памук. Няма по-добър от него ей такова мъжле ми трябва за дома, рекоха и той. От тях двамата той е далеч по-разбран. Ето кой би трябвало да бъде стопанинът, не Хенчарт, глупости дрънкът. Отвърна Хенчарт, мъчейки се да скрие недоволството си. Е, можеш да си вървиш. А за оценката на сеното ще дойда аз, чуваш ли? Аз. Момчето си тръгна и Хенчарт измърмори. Искат той да бъде стопанин тука, виж ги ти. И се отправи за увър. Настигна по пътя Фарфри. Тръгнаха заедно и Хенчарт почти не откъсна поглед от земята. Не се ли чувствувате добре? Поинтересува се Фарфри. Ами, съвсем здрав съм, отвърна Хенчарт. Но нещо не сте в настроение. Сигурно. Днес обаче нямаме повод за тъга. Стоката, която докарахме от Блатмурската долина, се оказа великолепна. Да не забравя, едни хора от Дърноувър искат оценка на сеното си. Да. Там отивам. Ще дойда с вас. Хенчард не отговори и Доналд започна с оттовод се звезда да си ника песен. Но като наближиха дума на починалия фермер, се сети и каза. Звезда полугласно, тихо, ит. Бележка на преводача. Какъв човек съм? Баща им е умрял, а аз си пея песни. Как ми штукна от ума. А много ли се вардиш да не засегнеш някого? Отбеляза Хенчард с горчива усмивка. Е, да, разбира се, известно ми е. Най-вече мен не искаш да засегнеш. Простете, ако съм ви обидил, сър, отговори Доналд и се спря, а на лицето му се изписа разкаяние. Но защо говорите така? И защо го мислите? Облакът засенчи от челото на Хен Чарт, се разпръсна и когато Доналд млъкна, стопанинът се извърна към него, загледан не в лицето му, а в гърдите. Подочух едно друго и то ме огорчи призна той. За това говорих с тебе рязко, забравяйки какъв си всъщност. Реших да не се занимавам с това сено. Ти, Фарфри, ще успееш да се справиш по-добре от мен. Без друго искаха ти да им го оцениш, а мене ще ме чакат на заседанието на Градския съвет в 11, наближава уречения час. Те се разделиха, възстановили приятелските си отношения и Фарфри не попита какво значат не съвсем понятните за него думи на Хенчарт. А Хенчард отново се успокои, но от тогава винаги си мислеше за Доналд със смътен страх и често съжаляваше, задето му бе разкрил душата си и го бе посветил в съкровената си тайна. 16 римско, по тази причина Хенчард несъзнателно започна да се отнася по здържано с фарфри. Беше вежлив с него, прекалено вежлив. И Фарфри, недоумяваше, забелязал за пръв път колко добре е възпитан стопанинът му. Когато той до този миг, бе смятал за искрен и сърдечен, но не здържан. Сега житарят твърде рядко слагаше ръка на рамото на младия шотландец, който се огъваше под непосилния товар на тези вече машинално изразени чувства. Престана да посещава квартирата на Доналд и да извиква от коридора. Ей, фарфри, приятелю, Ела да вечеряш с нас. Не бива да стоиш сам самин като затворник, но в деловите им отношения почти нищо не се промени. Така протече животът им до момента, когато бе предложено да се организират из цялата страна увеселения по повод на едно предстоящо събитие с важно значение за Британия. Известно време Къстърбридж, по природа бавен, не се отзова на предложението. Ала един ден Доналд Фарфри заговори на тази тема с Хен Чарт и го помоли да услужи на него и още не Колцина, да им даде отплатнищата, с които покриваха купите – защото в деня на празненството искал да организира с приятелите си танци, а за това им трябвало закрито място, че да събират входна такса от «Еди, колко си пари на човек!» «Вземи, колкото ти трябват!» – отвърна Хенчарт. Управителят тръгна за платнищата, а Хенчарт бе обзет от желание да му съперничи. Естествено, той като кмет бе направил голям пропуск, че не насрочи до сега заседание, на което да бъде обсъдено, как ще се отпразнува събитието а Фарфри, с присъщата си бързина, го изпревари и старовремски мудните градски първенци не успяха първи да вземат инициативата. Все пак не беше още съвсем късно и като поразмисли, Хенчарт реши да се заеме сам с организирането на развлеченията, при условие, че останалите членове на градския съвет изразят съгласие да му бъде възложено това съветниците твърде охотно се съгласиха, защото самите те почти без изключение бяха закостенели старци и избягваха да се обременяват с грижи. И така Хенчард се зае с организирането на едно великолепно празненство, достойно за този старинен град. А за танците на Фарфри той почти забрави и само от време на време, като си спомнеше за тях, си казваше да се взема входна такса от еди колко си пари на човек. Чисто по-шотландски – кому ще дойде на ума да даде нещичко за входна такса, той кметът бе решил, че урежданите от него развлечения ще са безплатни. И вече толкова бе свикнал да се осланя за всичко на Доналд, че трудно се въздържа да не го повика за съвет. Но надви желанието си и не се посъветва с него. Не, мислеше си той, Фарфри с проклетия си остър ум ще предложи такива новости, че аз горкият, ще неща, ще се сведа до ролята на втора цигулка, и само ще пригласим на находчивия си управител. Всички с ентусиазъм одобриха предложените от кмета веселби, особено когато се разбра, че поема разноските за своя сметка. Близо до града се издигаше тревист хълм, ограден от древен квадратен насип от пръст, такива насипи, квадратни или не, се срещаха в тази местност често, като капиновите храсти, и тук къстърбрищци си правеха увеселения, събрания и овчи пазари, за които на улиците беше твърде тясно. Един от склоновете на хълма се спускаше към река Фрум и от всяко кътче на този склон се откриваше просторна гледка на много мили разстояние. Това живописно място щеше да стане арена на подвизите на Хенчарт. Той разгласи града с дълги розови обяви, че на хълма ще бъдат устроени най-различни игри и пусна в действие малък батальон работници, които сам се залови да надзирава. Те побиха намазани с мас прътове за катерене, а по върховете им поставиха пушени бутове и буци сирене местно производство. Наредиха в редици бариери за бягане с препятствия, а през реката прехвърлиха хлъзгава върлина и на отвъдния бряг завързаха една жива свиня, отгледана в околностите. Тя щеше да стане притежание на онзи, който успее да премине по върлината на другия бряг и да стигне до нея. Приготвиха и градински колички за надбягване, магарета за същата цел, издигнаха платформа за бокс, борба и други кървави двубой. Събраха и чували за надбягване. Освен това, Хенчард, верен на принципите си, реши да уреди грандиозен чай и канеше всички жители на града на безплатно огощение разположиха масите успоредно на вътрешния скат на вала и над тях поставиха навес. Като вървеше из града, кметът съзря непривлекателната външност на приспособлението на фарфри, издигнато на западната алея. Опънати платнища с най-различни цветове и размери, привързани на две на три за сводообразните клони на дърветата. И Чарт се успокои, изпълнен с надеждата, че се е подготвил за празника много по-добре от фарфри настъпи утрото на очаквания ден. Небето, необикновено ясно до преди един-два дни, сега се покри с облаци, времето заплашваше да се развали, подухна влажен вятър. Хенчард съжали, задето беше толкова уверен, че хубавото време ще се задържи. Но вече беше късно да се променя или отлага празненството и то започна. Напладне заваля. Ситен, но упорит, дъжда трамеше. Той така неусетно се засилваше, както дойде, и трудно можеше да се определи по-точно кога настъпи краят на сухото време и от кой момент започна дъждовитото. След около час дребният дъждец прерасна в монотонна стихия, разразила се върху земята. Небето лееше потоци, които сякаш изобщо нямаше да спрат. Малцината, присъствуващи геройски, останаха на мястото на празненството, но към три часа след обед Хенчарт – Разбра, че инициативата му е обречена на неуспех. От бутовете капеше по прътите кафява течност, примесена с вода, чернилка от опушването на месото. Свинята трепереше на вятъра, гръпавините на чамовите дъски, от които бяха сковани масите, личаха под мокрите покривки, прилепнали за тях. Защото дъждът проникваше свободно под навеса, а да се прикрепят странични брезентни стени бе вече безполезно местността, отвъд реката се изгуби от очи. Вятърът изпълняваше импровизации по въжетата на платнището, като сеолова арфа. Накрая той задуха така силно, че цялото съоръжение се килна към земята и онези, които бяха потърсили там убежище, трябваше да се измъкват изпод платнището на четири крака. Към 6 часа обаче бурята отихна от и сух ветрец отръска влагата от тревните стъбла породи се надежда, че набелязаната програма все пак ще се изпълни. Наново издигнаха навеса. Извикаха духовата музика от укритието, където тя се беше приютила през дъжда, и наредиха да свири, а там, където по-рано бяха масите, освободиха място за танцуващите. Но къде са хората? Попита Хенчарт, след като в продължение на половин час танцуваха само двама мъже и една жена. Всички магазини са затворени. Защо никой не идва? Отидоха на западната алея да танцуват при фарфри, отвърна един от членовете на съвета, останал на тържеството при кмета. Отишли са неколцина. А къде са другите? Всички, които излязоха от домовете си, са там. Значи са глупци. Хенчърт Смръщен се отдалечи. Двама-трима младежи доблесно се покатериха по прътовете, за да не пропаднат пушените бутове, но нямаше публика за тях. И цялата картина създаваше такова тъжно впечатление, че Хенчард даде заповед за прекратяване на тържеството, отмени чая и нареди да се раздаде храната на градските бедняци. Скоро на мястото на празненството не остана нищо, като изключим препятствията, платнищата и прътовете. Хенчард се прибра в къщи и като пи чай с жена си и дъщеря си, отново излезе. Вече бе паднал здрач той скоро забеляза, че всички разхождащи се се насочват към едно определено място и реши да се отправи и той натам. От палатката на Фарфри долитаха звуци на струнен оркестър. Той я бе нарекал павилион и като приближи, Хенчард видя огромната шатра, хитро изградена без пръти и въжета. За нея бе избрано най-заслоненото място на Яворовата алея, там, където гъсто преплетените клони образуваха свод. Заклоните клоните бе завързан брезентът и се беше получило нещо като купол. Изложената на вятъра страна на шатрата бе защитена с допълнително платнище, срещу положната страна оставаше открита. Хенчард заобиколи шатрата и надникна вътре. Помещението напомняше кораб на катедрала с една фронтонна стена по-малко, но това, което ставаше вътре, съвсем не можеше да се сравни с богослужение. Играеха някакъв шотландски танц, рил или флинг, и вечно сдържаният фарфри с носия на шотландец бе център на участниците в танца. Скачаше ту на една, ту на друга страна и се въртеше в такт с музиката. Хен Чарт не успя да въздържи смеха си, но само за минута. После забеляза по лицата на жените колко горещо се възхищават от управителя му. Когато танцът свърши и започна нов, а Доналд, изчезнал за известно време, се появи в обичайните си дрехи той разполагаше с неограничен брой евентуални партньорки, защото всички момичета бяха очаровани от усета му към танца. Целият Кастър -бридж се бе стълпил на тази алея. Гражданите му не бяха и помисляли за такава необикновена бална зала. Сред зрителите бяха и Елизабет и майка й, момичето замислено, но с жив интерес наблюдаваше гледката и в очите му се долавяше някаква дълбока замечтаност, като че природата, която ги бе създала, бе взела образеца от кореджо. Танците продължиха с неотслабващо въодушевление, а Хенчард се разхождаше напред-назад, очаквайки мига, в който жена му ще пожелая да си тръгнат. Стремеше се да избягва осветените места, но като се отдръпна в мрака, се почувства още по-зле, защото тук дочу разговори на онази тема, която хората в последно време обсъждаха много често. Празникът на мистър Хенчард пет пари не струва в сравнение с тоя, казваше някой. Само един магарешки инат може да си втълпи, че хората ще се помъкнат на такъв стръмен пощинак и то в лошо време. Пригласийки му, друг изрече мисълта, че по всеобщо мнение кметът прави грешки не само по подобни работи. А какво щеше да стане с търговията му, ако не беше този млад човек? Може да се каже, че едва ли не самата съдба го изпрати на Хенчарт. Тевтерите му бяха същинска гора Тилилейска, когато при него постъпи мистър Фарфри като си водеше сметка за чувалите, Хенчърд драскаше чертички с тебешир в един и същи ред, като ограда. Купните измерваше с обхвати, балите, като ги повдигнеше с ръка, сеното опитваше на дъвкане, а цената определяше с ругът ни. Докато този образован млад човек извършва всичко с цифри и смерки, а пшеницата, хлябът ни понякога така смърдеше на мишки, че по тая миризма, можеше безпогрешно да се определи породата им. Фарфри така ще я пречисти, та никой няма и да си помисли, че по ударение преди из нея се е стрелкала четиринога гад. Всеки много го цени и мистър Хенчард Баязор ще види да го задържи при себе си. Помнете ми думата. Заключи той. И все пак дълго няма да го задържи. Намеси се трети. Да. Каза си Хенчард, прикрил се зад едно дърво. А задържа ли го, ще се простя напълно с авторитета и положението, които си създадох през тези 18 години. Тръгна обратно към павилиона. Фарфри танцуваше с Елизабет нещо простичко, но оригинално. Стар народен танц, единствения, който тя знаеше. И макар че младежът деликатно забавяше своите движения, нагаждайки се към по-бавните изтъпки, шарката от блестящи кабари на подметките на обувките му непрекъснато се набиваше в очите на зрителите девойката стана да танцува, запленена от музиката, темпераментна и игрива мелодия. Ниските звуци ту бръмчаха на басовата струна на всяка цигулка, то прескачаха на квинтата, сякаш тичаха надолу и нагоре по някаква стълба. Мистер Фарфри каза на Елизабет, че това е песента «Мис Маклауд от Ер», много известна в родината му. Скоро танцът свърши и девойката погледна Хенчарт, очаквайки от него одобрение – но не го получи. Той като че ли изобщо не я виждаше. Слушай, Фарфри. Изрече Хенчард с такъв вид, сякаш мислите му бяха някъде далеч. Утре сам ще тръгна за големия панаир в порт вреди. А ти остани. Да прибереш костюма си в съндъка и да дадеш на краката си почивка след безумствата, на които ги подлагаш. Той впери в Дона от враждебен поглед, макар че бе започнал да говори с усмивка. Наобиколиха ги други граждани, и Доналд се оттегли на страна. Какво има Хенчард? Попита градският съветник Тъбър и заби палец в кмета, сякаш пробваше сирене. Намери си ти еша за противник, а, каквото повикало, такова се обадило. Изтласка те той на задна линия, нали? Виж, мистер Хенчарт! Обади се адвокатът негов доброжелателен приятел. Грешката ти е в това, че избра място толкова далече от града. Трябваше да вземеш пример от него, и да организираш твоите спортни развлечения не е такова закътано място като тукашното. Но ти не си помислил. А той пък е помислил и за това те надви. Скоро той ще вземе връх във всичко и всичко ще отиде в неговите ръце. Добави веселият мистър Тъбър. Не, мрачно възрази Хенчард. Няма да успее, защото скоро ще се раздели с мен. И погледна Доналд, който отново го беше доближил. Службата на мистър Фарфри като мой управител наближава края си. Нали така, Фарфри? Младият човек бе свикнал да разчита бръчките и гънките по суровото лице на Хенчард като писмо. Той спокойно отвърна утвърдително, а когато после хората със съжаление го питаха защо е станало така, им отговаряше, че мистър Хенчард вече не се нуждае от неговите услуги. Хенчард се прибра в къщи, явно удовлетворен но още на следващото утро зависта му се изпари и сърцето му се сви болезнено при мисълта за това, което бе изрекал и направил вчера. Безпокойствието му се засили, като разбра, че Фарфри твърдо е решил да приеме думите му съвсем сериозно този път. 17. Римско Поведението на Хенчарт подсказа на Елизабет Джейн, че е допуснала някаква грешка, участвувайки в танците. Душевната простота и пречеше да разбере каква е тази грешка – докато една позната жена не й обясни причината. Тя, доведената дъщеря на кмета, била нарушила приличието с това, че е танцувала сред пъстрата тълпа на хората, събрали се в павилиона. Ушите, страните и брадичката на Елизабет пламнаха като червени въглени. Тя реши, че нейните склонности, очевидно, не са достойни за общественото й положение и ще й донесат позор. Почувствува се много нещастна и затърси с очи майка си, но мисис Хенчарт която по-слабо и от Елизабет Джейн разбираше кое е прилично и кое не, вече си бе отишла, предоставяйки на дъщеря си да се прибере в къщи, когато намери за добре. Девойката навлезе в една от онези стари, тъмни алеи с гъсти клони, сводове от живи дървеса, които ограждаха града. Тук тя се спря, погълната от мисли. Няколко минути по-късно след нея тръгна някакъв мъж. Той веднага я позна, тъй като върху лицето й падаше светлина от шатрата. Това бе Фарфри, тръгнал си оттам след разговора с Хенчард, от който бе узнал за своето уволнение. «Вие ли сте, мис Нюсън? Навсякъде ви търсих», рече той, превъзмогнал тъгата си, че ще се раздели със своя работодател. «Мога ли да ви изпратя до ъгъла на вашата улица?» В главата на девойката се мярна мисълта, че и тази нейна постъпка може да бъде изтълкувана като неблагоприлична, но не отказа. Тръгнаха заедно от първо по западната алея, а после по крикетната. И след известно време Фарфри наруши мълчанието. Изглежда скоро ще се разделям с Кастърбридж. Защо? плахо попита Елизабет Джейн. Ей, тъй, по делови причини, нищо друго. Но по-добре да не говорим за това. Всяко зло за добро. Напразно съм се надявал да потанцувам с вас още веднъж. Тя отговори, че не умее да танцува както трябва. Грешите можете. Приятно е да се танцува не с унези, които са се научили да правят разните там стъпки, а с човек, който чувствува танца. Страхувам се, че разгневих баща ви, като намислих тези танци. А сега навярно ще ми се наложи да замина на край света. Тази възможност се стори на девойката толкова печална, че тя въздъхна, но така че спътникът и да не забележи нищо. Мракът предразполага хората към излияние и шотландецът, той може би все пак бе чул въздишката на момичето, продължи в порив на откровение. Ако бях по-богат, мис Нюсън, и ако вашият втори баща не ми се бе разсърдил, скоро щях да поискам нещо от вас. Да, щях да го поискам още тази вечер. Ала сега не смея. Какво е щял да поиска, той не разкри, а тя поради своята неопитност не се досети да го поощри и не изрече нито дума. Така стеснявайки се един от друг, те вървяха по градските стени, докато наближиха края на крикетната алея. След на крачки, редиците дървета свършваха и вече се показаха пресечката и уличните фенери. Съзнавайки това, те спряха. Изобщо не научих кой се пошегува с нас и ни изпрати тогава в дърновърския хамбар. Започна Доналд с приятния си глас. А вие научихте ли, мис Нюсън? Не, отвърна тя. Интересно с каква цел бе сторено навярно заради шегата. Причината е по-скоро друга. Може би на някого му се е искало да постоим там, да почакаме и да си поговорим. Е, нищо. Надявам се, че къстърбрич си няма да ме забравят, ако си замина. Сигурна съм. Няма да ви забравим. Изрече тя сериозно. На мене много ми е мъчно, че заминавате. Доближиха едно място, осветено от фенер. Ще си помисля, още за това, каза Доналд Фарфри. Няма да ви изпратя до вкъщи, а ще се разделим тук, иначе баща ви ще се разсърди още повече. Разделиха се. Фарфри отново навлезе в тъмната крикетна алея, а Елизабет Джейн продължи по улицата. Съвсем несъзнателно тя затича с всички сили и спря едва когато достигна вратата на дома си. О, Господи, какво ми става? помисли тя, задъха на тежко. Като си влезе, девойката се вглъби в значението на загадъчните думи на Фарфри. Казал, че желае, но не смее да й поиска нещо. Елизабет, момиче наблюдателно и мълчаливо, отдавна беше забелязала как расте авторитетът на младия шотландец сред гражданите и вече опознала натурата на Хен Чарт, се опасяваше, че дните на Фарфри като управител са преброени, за това разривът им никак не я очуди. Но навярно, мислеше си тя, мистър Фарфри все пак ще остане в Къстърбридж въпреки думите си и въпреки своето уволнение и тогава по неговото поведение тя ще успее да разгадае тайнствените му намеци. Следващият ден бе ветровит, така силно ветровит, че като се разхождаше в градината, Елизабет намери късче от черновата на някакво делово писмо с почерка на Доналд Фарфри, изхвъркнало от кантората и прелитайки над стената, попаднало тук. Тя занесе в къщи това ненужно късче и почна да рисува буквите, възхищавайки се от хубавия почерк на Доналд. Писмото започваше с думите «Уважаеми сър» и като написа на друг къс хартия Елизабет Джейн, момичето наложи върху сър името си и се получи «Уважаема Елизабет Джейн звезда». От това съчетание страните и в миг поруменяха тя пламна цяла в жар, макар че никой друг не бе свидетел на това, което направи. Бързо накъса листчето и го изхвърли. Успокои се и стана смешно заради самата нея. Разходи се из стаята и отново се разсмя. Не весело, а по-скоро печално. Звезда в английския език няма родови окончания, затова първата дума остава както е била, Дир означава и уважаема. Бележка на преводача, в Кастърбридж бързо се разчу, че Фарфри и Хенчард са решили да се разделят на Елизабет Джейн много и се искаше да разбере ще си заминали наистина мистър Фарфри от града и дори се разтревожи, защото вече не можеше да се самоизмамва и да крие от самата себе си причината. Накрая тя научи, че Доналд не възнамерява да замине. Един търговец, който се занимаваше с покупко-продажба на зърно и сено като хенчарт, но в много по-скромни размери прехвърли правата си на Фарфри и той реши да започне самостоятелна търговия. Сърцето на Елизабет Джейн запърха като птиче, щом тя узна за това събитие, което означаваше, че Доналд ще остане. И все пак, мислеше си тя, ако поне малко я обича, щеше ли да се реши да обрече на неуспех своите намерения да се обвърже с нея? Като започне конкуренция с мистър Хенчард, не разбира се, поддал се е на някакъв моментен порив, затова бе така нежен с нея много и се искаше да разбере дали външността и онази вечер на танците не е породила краткотрайна любов от пръв поглед и за да провери, облече същите одежди, муселинената рокля, коприненото си жакетче, пантовките, взе слънчобрана и се изправи пред огледалото. Ликът, който се появи там, можеше според нея да породи само мимолетен интерес, не повече. Достатъчно съм хубава, за да замая някому главата, но недостатъчно, за да задържа чувството му за по-дълго. Дълбокомислено изрече тя и настроението й помръкна, защото реши, че Фарфри вече е разбрал колко безинтересен и обикновен е вътрешният мир, скрит зад привлекателната й външност. От тогава всеки път, когато сърцето я потегляше към младия шотландец, тя си казваше с горчива ирония «Не, не, Елизабет Джейн, такива мечти не са за тебе» и се стремеше да не го среща, и да не мисли за него. Първото й се отдаваше добре, но второто – не толкова. Хенчард се огорчи, разбрал, че Фарфри не смята да се примирява за напред с характера му, но като узна, че младият човек е решил да му съперничи в търговията, се разгневи безкрайно. За този Цоур, звезда на Фарфри, опитът да започне самостоятелна търговия в града, Хенчард научи в общината, след едно заседание, и изразявайки мнението си за това пред другите членове на съвета, викаше така високо, че гласът му се чуваше чак до градската помпа. Тези грамовити изблици на Майкъл Хенчарт, макар да беше кмет, църковен настоятел и така нататък, още през дългите години на неговото въздържане показваха, че и сега под маската на външното спокойствие в душата му клокочи буйният вулкан на страстите. Както в онзи ден, когато продаде жена си на Уейдънския панаир звезда действие ход, постъпка, фере, бележка на преводача, да, той ми е приятел. А аз пък негов, не е ли така? Бог вижда, щом не съм му бил приятел, тогава какъв съм му бил, ако смея да попитам. В деня, когато дойде в Кастърбридж, обущата му бяха съвсем окаяни. И нима не го задържах тук. Не му помогнах да намери препитание. Помагах му и с пари, и с всичко, което му бе потребно. Не съм се пазарил с него. Казах му. Сам си определи заплатата по-рано. Бях готов да деля с младия човек последния си къша и хляб. Толкова ми допадаше. А сега да ме предизвиква така. Но проклет да е ще премеря сили с него. В честна покупко продажба, в честна. И ако не успея да изместя от пазара такъв младок като него, не струвам пукнат грош. Ще видим ние кой познава работата си и кой не я разбира. Колегите му от градската управа се отнесоха към него не особено съчувствено. Сега Хенчард не беше вече толкова популярен, както преди две години, когато го избраха за кмет, поради необикновената му енергичност. Тази енергичност на житаря бе донесла полза на всички тях, но не веднъж ги бе и уязвявала. То един, то друг. Хенчард напусна кметството и пое по улицата сам. Като пристигна в къщи, той си спомни нещо с горчиво задоволство. Повика Елизабет Джейн. Влязла и видяла лицето му, тя се разтревожи. Ти за нищо не си виновна, каза той, когато забеляза безпокойството й. Искам само да те предпазя, мила. Този човек, Фарфри, всъщност заради него те извиках. Два-три пъти забелязах, че разговаря с тебе, танцува с тебе на празника и те изпрати до вкъщи. Не се бой, не се бой, в нищо не те обвинявам. Но чуй, кажи ми, не му ли даде някое необмислено обещание? Не си ли отишла малко по-далеч от лекия, приятен разговор? Не, нищо не съм му обещала. Чудесно! Добре е всичко, което има добър край. Обаче настоявам да не се срещаш повече с него. Ще го изпълня, сър. Обещаваш ли? Тя се поколеба за миг, а после рече. Да, ако много искате това. Искам го. Той е враг на нашето семейство щом тя излезе, Хенчърт седна и седрия си, груп почерк написа на Фарфри следните редове. Сър, моля ви от днес нататък да прекратите познанството си с моята доведена дъщеря. Тя от своя страна ми обеща да не приема за ухажванията ви и за това се надявам, че няма да и се натрапвате за в бъдеще. М. Хенчърт Изглежда Хенчард притежаваше достатъчно прозорливост, за да разбере, че няма по-добър Молдас Вивенди, звезда едно към Фарфри от това да поощри ухажването му и да го привлече за зет. Но упоритият кмет не бе способен да подкупи конкурента по такъв начин. Хенчард беше отчаиващо чушт на всяка еснавска финеза звезда две. Обичаше ли или мразеше някого, той беше в дипломацията си към него непохватен като бивол. А жена му не се решаваше да му подскаже пътя, който тя сама по много причини би избрала с радост. Звезда едно тук – подход, път, лад. Бележка на преводача – звезда две хитрина, фере. Бележка на преводача – в същото време Доналд Фарфри започна самостоятелната си търговска дейност в една сграда на Дърновърския хълм. Колкото може по-далеч от складовете на Хенчарт защото твърдо бе решил да избягва клиентите на бившия си приятел и работодател. Младият човек смяташе, че на това поприще има колкото щеше работа и за двамата. Градът беше малък, но водеше сравнително голяма търговия с зърно и сено, а Фарфри притежаваше вродена дълновидност и се надяваше, че с успех ще може да се включи и той в търговията. Възприе правилото да не предприема нищо, което би се изтълкувало като опит да конкурира кмета – и дори отказа на първия си клиент, богат фермер с добро име само защото Хенчарт през последните три месеца бе имал работа с него. Доскоро той беше мой приятел, обясни Фарфри, и не мога да си позволя да му отнемам клиентите. Съжалявам, задето не оправдах очакванията ви, но не искам да действувам във вреда на Оногова, който беше толкова добър към мен. Въпреки този достоен начин на действие, търговията на шотландеца нарасна дали защото енергията на човека от севера бе непреодолима сила, като я съпоставим с флегматичността на уесексци в деловите отношения или просто му вървеше. Но всичко, за което се захванеше, завършваше с успех. Веднага щом той, също като Яков, впадан Арам, скромно се задоволи с кръгово петнистите и пъстрите кози, т.е. с недотам многообещаващи изделки. Всяко петнисто и пъстро хайванче започна да се плоди и се множи звезда. Звезда Харди сравнява преуспяващия Фарфри с библейския Яков, добитъкът на когото, получен от Лаван, се плодял добре и му донесъл богатство. Бележка на преводача, това почти не се дължеше на сляпата сполука. Характерът е съдба, твърди нова лис, а Фарфри беше коренно различен по характер в сравнение с Хен Чарт, за когото също както за Фауст, Можеше да кажем яростен и мрачен. Той изостави пътя на обикновените хора и нито един лъч светлина не му показа истинския път. Фарфри получи писмото с искането да престане да ухажва Елизабет Джейн, но проявите му на внимание към нея бяха толкова незначителни, че това настояване се оказа почти излишно. Наистина тя много му харесваше, но след кратък размисъл, той реши, че е по-добре за сега да не играе ролята на Ромео, както в интерес на самата девойка, така и в свой собствен интерес. Резултатът пролича веднага, чувството му заглъхна още в зародиш. Дойде момент, в който Фарфри, колкото и да се стремеше да избягва сблъсъците с бившия си приятел, бе принуден да прибегне до самозащита и да влезе с Хенчард в търговска битка на живот и смърт. Той вече не можеше да отбива стръвните атаки на Хенчард. Като избягва схватката. Едва започна между тях войната на цените и тя възбуди интерес у всички, а някои предвидиха и изхода й. Събитието се обясняваше до някъде с това, че прозрението на севера се бореше с упорството на юга, шотландският кинжал, с английската тояга, а оръжието на Хенчард бе такова, че ако не успееше да срази противника с първия или втория си удар, неговият притежател изпадаше почти в пълната власт над съперника едва ли не всяка събота, те се срещаха сред множеството фермери, които веднъж седмично се тълпяха на пазарния площад по работа. Доналд винаги бе готов и дори жадуваше да каже на Хенчард някоя и друга топла дума. Но кметът неизменно гледаше в страни от доскорошния си приятел с гневния вид на човек, който много е изстрадал и изгубил заради него и за нищо на света няма да му прости злината. Смотеното недоумение на Фарфри никак не го усмиряваше. В покрития пазар всички едри фермери, търговци на зърнени храни, мелничари, аукционисти и други имаха свои щандове, на които бяха изписани с боя през имената им. И когато към познатата редица Хенчард, Евърдин, Шайнер, Дартън и така нататък се прибави името на Фарфри, написано с ярки букви, които привличаха окото Хенчард изпита остра болка и като белерофон звезда се отдръпна от тълпата с наранена душа. Звезда според древногръцката митология Белерофон е герой, победил на коня си Пегас чудовището Химера и Амазонките. Хенчарт, отдръпнал се от тълпата с наранена душа, напомня на Харди Белерофон, който според Омир се оттегля самотен в Елейската долина, след като си е навлякал гневът на боговете. Бележка на преводача – от тогава името на Доналд Фарфуи почти престана да се споменава в дума на Хенчард. Ако на закуска или на вечеря майката на Елизабет Джейн се изтървеше да отвори дума за успехите на своя любимец, дъщерята с поглед я замолваше да млъкне, а мъжът я питаше, как значи, ти също си ми враг. 18 римско Случи се нещастие, което Елизабет предчувствуваше от известно време тъй, както пътникът седнал на капрата, Очаква каруцата да подскочи, попаднала на дупка в пътя. Майката на Елизабет се разболя. Почувствува се така зле, че не можеше да излиза от стаята си. Хенчард винаги добър към нея, освен в минутите на гняв, веднага прати да повикат най-богатия и известен лекар, когато смяташе за най-способен. Настъпи време да си лягат, но не изгасиха светлината цяла нощ. След ден два болната се оправи. Елизабет не мигнала до сутринта, на утрото не дойде на закуска и Хенчард седна на масата самичък. Изненада се, като видя писмо от остров Джързи, адресирано до него с добре познатия му почерк, който той най-малко от всичко очакваше да види отново. Взе писмото и го заразглежда като картина, като нещо призрачно, което му напомняше постъпки, извършени толкова отдавна. Накрая го прочете като завършек на събития, лишени от значение за него. Жената изпратила писмото, му съобщаваше, че най-сетне е разбрала колко е безсмислено да продължават отношенията им сега, когато той наново се е оженил. Тя трябвало чисто сърдечно да признае, че вторият му брак е единственият правилен изход за него. И тъй продължаваше тя. След като размислих трезво, аз ти прощавам от душа, задето ме постави в такова неудобно положение, понеже не съм забравила, че когато се завързваше нашето неразумно познанство, ти нищо не скри от мен с присъщата си суровост ми изтъкна, че близостта с тебе крие известен риск, макар той да изглеждаше незначителен при 15-16 годишното мълчание на твоята жена. Затова смятам, че просто не ми е провървяло, а тебе не виня за нищо. И така, Майкъл, моля те да забравиш писмата, с които ти досаждах ден след ден подтиквана от чувствата си. Те бяха написани по време, когато смятах, че ти постъпи с мен жестоко. Но сега, като знае някои подробности относно положението, в което си изпаднал, виждам колко неоснователни са били упреците ми към тебе. Ти, не се съмнявам, ще разбереш, че единственият начин, който може да осигури щастието ми в бъдеще, е да се запазят в тайна миналите ни отношения. Уверена съм, че няма да споделиш за тях с никого, нито устно, нито писмено. Ще спомена още една предпазна мярка. Нищо, написано от мен – и никакви принадлежащи ми дреболийки не трябва поради небрежност или разсеяност да останат от теб. Затова те моля да ми върнеш всички мои вещи и особено писмата, написани под въздействие на бликналото чувство. Сърдечно благодаря за щедрата парична помощ, с която ти се опита да облегчиш болките на моята рана. Отивам в Бристол да се видя с единствената си роднина. Тя е богата и, надявам се, ще направи нещичко за мене. Навръщане ще мина през Кастър Бридж, и в Бъдмът ще взема пощенския кораб. Би ли могъл да ме посрещнеш и да ми донесеш писмата и останалите дреболии? Идущата сряда ще бъда в дилижанса, който сменя конете си пред странно приемница, антилопата в пет и половина следовет. Ще нося пъстър шал, червен в средата, така че лесно ще ме забележиш. По-добре не изпращай писмата и другите неща, а ми предай всичко на ръка, както винаги твоя навеки. Лосета Хенчард въздъхна тежко. Клетата по-добре да не беше се запознавала с мен. Кълна се от сърце и от душа, че ако някога имам възможност да се оженя за тебе, ще бъда длъжен да го направя. Длъжен. Под такава възможност той разбираше естествено смъртта на мисис Хенчард. Изпълнявайки молбата на лосета, Майкъл запечата писмата и в един пакет и го прибрав в очакване на уречения ден. Намисленият от нея начин – да получи всичко на ръка. Несъмнено беше малка хитрост да си разменят две-три думи за миналите дни. Той предпочиташе да не се среща с лосета, но сметна, че все пак няма да е кой знае каква беда, ако изпълни молбата й, затова излезе в здрача и зачака срещу спирката на дилижанса. Вечерта бе мразовита и колата закъсня. Хенчърт приближи към нея в момента, когато сменяха конете, но лосета не беше нито в дилижанса, нито край него предположил, че плановете й са претърпели някаква промяна, той реши да не я чака повече и се завърна в къщи с чувство на известно облегчение. Междувременно мисис Хенчарт отпадаше забележимо. Тя вече не можеше да излиза навън. Веднъж, след като дълго размишлява за нещо, което явно я вълнуваше, поиска перо и хартия за писане. Дадоха и необходимите неща и я оставиха сама както пожела. Тя писа кратко време, грижливо сгъна листа, повика Елизабет Джейн и я помоли да й донесе свещ и червен восък, а после, отново отказвайки всякаква чужда помощ, запечата писмото, надписа го и го заключи в чекмеджето на бюрото си. То беше адресирано така – за мистър Майкъл Хенчарт. Да не се отваря преди деня на сватбата на Елизабет Джейн. Девойката седеше до леглото на майка си нощ, след нощ, извикала на помощ, всичките си сили. Няма по-бърз начин да се научиш на сериозно отношение към света, от този да стоиш край постелята на болен в ролята на бдящ, както се изразяват селените. От мига, в който минаваше край къщата последният пияница, до мига, в който изпърхваше най-рано будното връбче, тишината на Кастърбридж. Ако не смятаме редките викове на нощния страж, се нарушаваше за Елизабет само от часовника в спалнята, който се състезаваше отчаяно с големия часовник на стълбището, той тиктакаше тъй опорито, извънко че накрая започваше да канти в ушите като същински гонг. И тогава чувствителното момиче се питаше, защо се е родило. Защо седи в тази стая и примигва срещу свеща? защо всички предмети наоколо имат точно такава форма, а не някоя друга. И защо те гледат така безпомощно, сякаш очакват докосването на вълшебна пръчка да ги освободи от тяхната скованост. Накъде я влече и как е възникнал хаосът, който носи името съзнание. И сега кръжи в нея като пумпъл. Очите й се слепваха за сън. Тя то бодрствуваше, то заспиваше. Болната изрече някаква дума и Елизабет се стресна без всякакви предисловия, като че още продължаваше сцената, която се разиграваше в главата й, мисис Хенчард каза, помниш ли бележките получени от теб и мистър Фарфри, онези, в които ви молеха да се срещнете с някого в Дърнувър. И как тогава си помислихте, че някой се е пошегувал с вас? Да, никой не се бе пошегувал. Това беше просто начин да се сближите. Аз ги пратих. Защо? Попита Елизабет изненадано. Аз, Исках ти да се омъжиш за мистър Фарфри. Майко. И Елизабет Джейн така ниско сведе глава, че почти я завря в скота си. Но майка й мълчеше и девойката отново попита. Защо? Имах си причина. Един ден ще я разбереш. Искаше ми се това да стане, докато съм жива. Но какво да се прави, което го искаш, никога не се сбъдва. Хенчард го мрази. Може пак да се сдобрят, прошепна тихичко девойката. Не знам, не знам майката притихна и задряма. И не каза нищо повече на тази тема. Няколко дни по-късно, в неделя сутринта, Фарфри, като минаваше покрай дома на Хенчарт, видя, че всички пердета на прозорците са спуснати. Дръпна ръчката на звънеца, така леко, че той отекна само с една нота и с кратко, тихо отзвучаване. И тогава научи, че мисис Хенчарт е починала. Току-що издъхнала. Същия този час. При градската помпа, той свари няколко възрастни кастърбриджци, които идваха там за вода, ако разполагаха, както в този ден, с повече свободно време, защото водата от този естествен извор бе по-хубава от домашната вкладенците им. Мисис Къксъм застанала тук, кой знае от кога с глинената сикана, описваше с думите на болногледачката смъртта на Мисис Хенчард и побеля като същински мрамор, каза ми тя. Такава мила женица. Ах, бедната, та тя се притесняваше за всяка дреболия, която трябваше да се оправи. Да, вика ми тя. Когато вече няма да ми има и спре последният ми дъх, отворете горното чекмеджена скрина, онзи в задната стая до прозореца, и в него ще намерите погребалните ми дрехи. Парчето фланела постелете под мене, а онова по-малкото. Ми подложете под главата, и на краката ми обуйте новите чорапи. Те са сгънати до тези две парчета. Там се намират всичките ми вещи. В чекмеджето има и четири пенита, всяка монета тежка по унция. Най-тежките, с които успях да се здобия, те са увити в ленени парцалчета. Ще ми ги сложите върху клепачите за тежест. Две на дясното и две на лявото око. Когато престоят върху очите колкото е нужно, та да не се отварят, закупайте добри хора тези пенита в земята, но хич, не си мислете да ги изровите и похарчите защото много ще ми бъде мъчно. А що ме изнесат от къщи, разтворете широко всичките прозорци и се погрижете да отешите Елизабет Джейн. Ох, бедната! Да, и Марта сторила всичко, както и поръчала, и заровила тежките пенита в градината. Но няма да повярвате. Кристофър Колни дошъл и ги изровил, и ги изпил в тримата моряци. За какъв дявол, викал, да се даряват на смъртта четири пенса? Смъртта не е чак толкова важна, Та да и правиме такава почет, тъй викал Кристофър. Злодейска работа. Възмутиха се слушателите. А, не, съвсем не съм съгласен, възрази Соломон Лонгуейс. И ще ви кажа, макар че днеска сме света неделя и не бива да се говори даже и за сребърна пара от 6 пенса. Не виждам нищо лошо в това. Да уважаваш мъртъвците, то е най-добрата възхвала на душите им. За нищо на света не бих захванал да продавам скелети поне почтени скелети, та след това да ги лакират с анатомическа цел. Само ако съм без работа, не дай си Боже. Ама парите все не стигат, пък гърлото ти съхне, съхне. Така как се позволява смъртта да ни отнема четири пенса, повтарям. Нищо лошо не е направил той. Ох, клетата, не може да попречи на това пък и на всичко друго, отбеляза майка как съм. И всичките блестящи нейни ключове ще ги насъберат, ще й отворят шкафовете, ще видят всички нещица, които си е скътала и не е искала никой да ги докосва. И ще се свърши с всичките й желания и навици. Сякаш изобщо не я е имало на този свят. 19-то римско Хен Чарт и Елизабет седяха и разговаряха край огъня. Бяха минали три седмици от погребението на мисис Хенчарт. Свещите още не бяха запалени и игривият, акробатично пъргав в пламък, ближеше на жежените въглени и ярко изписваше по тъмните стени формите на предметите, които можеха да отразяват светлината. Старото трикрило огледало с позлатени колонки и масивен антаблеман, рамките на картините, разните топки и дръжки по вратите и месинговите розетки в края на шнуровете за звънеца, висящи от двете страни на каминната полица. Елизабет, често ли си спомняш за миналите дни? Попита Енчарт. Да, сър, често, отговори тя и за кого си спомняш, за майка и за татко, почти за никой друг. Всеки път, когато Елизабет Джейн назовеше Ричард Нюсън свой баща, лицето на Хенчард се променяше. Той сякаш полагаше усилие да превъзмогне болка. Тъй, тъй, а аз, значи съм извън вниманието ти, изрече той. Нюсън добър баща ли беше? Да, сър, много добър. Лицето на Хенчард прие израза на сурово отчуждение – но лека по лека чертите му се смекчиха. Представи си, че аз съм истинският ти баща, рече той. Били ме обичала като Ричард Нюсън. Не мога да си представя такова нещо. Бързо отговори тя. Никого други го не мога да си представя като свой баща. Смъртта от не на Хенчард жена му. Разривът с фарфри му от не приятеля и помощника. Елизабет Джейн му бе отнета поради собствената и неосведоменост. Хенчард си мислеше, че от тримата ще може да доближи отново до себе си само момичето. Дълго се колеба между желанието да разкрие всичко на Елизабет и мисълта, че ще е най-добре да остави нещата така, както са. Накрая вече не можеше спокойно да седи на мястото си. Заразхожда се и стаята, после се спря зад креслото, на което бе седнала девойката и се загледа в тила й. Нямаше вече сили да удържа тайната в себе си. Какво ти разказваше майка ти за мене? За моя живот, че сте роднини по сватовство. Трябвало е да ти разкаже повече. И то преди да ме срещнеш. Тогава задачата ми нямаше да бъде толкова трудна. Елизабет, аз съм твоят баща, а не Ричард Нюсън. Срамът попречи на нещастните ти родители да ти признаят това, докато още бе жива майка ти. Главата на Елизабет остана неподвижна, а раменете дори не се помръдваха в такт с дишането. Хенчард продължи. Готов съм да понеса презрението ти, опасенията ти, само не и твоята заблуда. С нея не мога да се примиря. Майка ти и аз се оженихме млади, а сватбата, на която ти присъствува, бе нашата втора венчавка. Майка ти бе много честна. Смятахме се един друг за мъртви. И, и Нюсън е станал нейн мъж. Не можеше да й разкрие по-пълно истината, да й разкаже всичко до край. Ако този въпрос засягаше само него, той нямаше нищо да стаи но Хенчард го премълча от уважение към Пола и годините на младото момиче, девойката заслужаваше по-добра съдба. Когато той се впусна в подробности, а те по странен начин се потвърждаваха от редица незначителни и непривлекли до тогава вниманието на Елизабет Случки в живота й, когато с една дума, тя му повярва, обзея силно вълнение, извърна се към масата, отпусна глава на нея, и се обляв сълзи, не плачи, не плачи! Рече Хенчар топло и прочувствено. Не мога и не искам да го понеса. Аз съм баща ти, защо е нужно да плачеш? Нима съм ти толкова противен и ненавистен? Не ме отблъсквай, Елизабет Джейн. Възкликна той и хвана мократа и ръка. Не ме отблъсквай. Вярно, бях някога пияница и грубо се отнасях с майка ти, но с тебе ще бъда по-нежен от Нюсън готов съм да направя всичко, само ти да се отнасяш към мене като към твой истински баща. Тя искаше да стане и доверчиво да го погледне в очите, но не можеше, бе потисната като братята на Йосиф, след като той им се открива звезда. Звезда съгласно повествованието за Йосиф и неговите братя в Египет, Кн. не, битие Гел 45. Бележка на преводача, не желая отведнъж да се привържеш към мен, сподавено изрече Хенчарт, разтърсен като короната на грамадно дърво от ураганен вятър. Не, Елизабет, не искам. Отивам си и няма да се видим с тебе до утре или докато ти сама не пожелаеш да ме видиш. Тогава ще ти покажа документи, в които ще намериш доказателство за думите ми. Ето, оставям те сама и няма да те безпокоя повече. Та нали аз ти избрах и името, скъпа мое дъще, защото майка ти желаеше да те наречем Сузан. Никога не дей забравя, че аз ти дадох това име. Излезе като затвори лекичко след себе си вратата. След малко Елизабет Джейн чу стъпките му в градината. Но той още не и бе казал всичко. Тя едва бе помръднала от мястото си и се посъвзела от сатресението след неговата изповед, когато той отново влезе. Още една дума, Елизабет, каза Хенчард. Ще приемеш моето презиме, нали? Майка ти бе против, но аз желая от все сърце това защото по закон такова е името ти и вече знаеш, че е така. Но никой друг не бива да го знае. Ще се престориш, че по собствено желание искаш да промениш фамилното си име. Ще говоря с мой адвокат, защото не съм наясно как става това по закон, а теб те моля. Разреши ми да поместя във вестника обявление, че приемаш името ми. Щом това е моето име, значи ще трябва да го нося. Е, да, разбира се, такъв е обичаят. Странно защо майка ми е била против. Навярно, бедната го е направила от някаква прищявка. Сега вземи един лист и напиши това, което ще ти продиктувам. Но по-напред, нека запалим свещите. От камината идва достатъчно светлина, отговори тя. Да, така е по-добре. Чудесно. Тя взе лист, наведе се напред, за да е по-близо до каминната решетка и написа под диктовката на Хен Чарт текста на обявлението което той навярно бе прочел във вестника и го бе запомнил. В смисъл, че тя, долуподписаната, носила до сега името Елизабет Джейн Нюсън, от днес нататък ще се нарича Елизабет Джейн Хенчарт. Като свърши, запечата листа и написа адреса на редакцията на Къстърбридж Кроникъл. А сега изрече Хенчарт със самодоволство, което звучеше в думите му винаги, когато успяваше да постигне някоя своя цел, макар в момента то да бе примесено с нежност отивам на горния етаж да потърся онези документи, в които ще намериш потвърждение на думите ми. Но няма да те отекчавам с тях. Това ще стане утре. Лека нощ, моя Елизабет Джейн. И той излезе преди зашеметената девойка да разбере какво значи всичко това и да приспособи чувствата си на предана дъщеря към новия притегателен център. Тя бе благодарна, че Хенчарти даде възможност да прекара вечерта сама, и си остана до камината. Седеше безмълвна и плачеше. Този път не за майка си, а за добрия моряк Ричард Нюсън. Струваше и се, че оскърбява с нещо неговата памет. А Хен Чарт се изкачи на горния етаж. Държеше личните си документи в своята спалня в едно чекмедже, което отключи. Не се зае веднага с документите, а се отпусна в креслото и се отдаде на спокоен размисъл. В края на краищата Елизабет е моя дъщеря, разсъждаваше той а тя притежава толкова здрав разум и толкова добро сърце, че сигурно ще се привърже към мен. Той беше от онези хора, за които е почти необходимост да изливат някому чувствата си. Било на радост, било на гняв. Още преди смъртта на Сузан сърцето му жадуваше отново да завърже най-нежните човешки връзки. И сега той се подаде на мощния инстинкт, без колебания и без опасения. Наведе се над чекмеджето, и запрелиства документите. Сред другите книжа той държеше тук и всичко, което се пазеше в малкото бюро на жена му. Ключовете му бяха предадени по нейна молба. Тук се намираше и писмото, адресирано до него с нарочното изискване да не се отваря преди деня на сватбата на Елизабет Джейн. Мисис Хенчарт бе много по-спокойна от мъжа си, но нищо не умееше да върши както трябва. Написала писмото, тя по стар обичай бе минала без плик, просто бе сгънала листа и обилно бе заляла с червен восък само единия му край. Восъкът се бе пропукал и писмото всъщност бе отворено. Хенчърт нямаше основание да предполага, че забраната да се отваря писмото преди сватбата на дъщерята е предизвикана от някаква важна причина. А той без друго не уважаваше кой знае колко покойната си жена. Нещо й е текнало на Сузан – Помисли той и без особено любопитство хвърли бегал поглед върху редовете. Скъпи Майкъл, за доброто на трима ни аз скрих нещо от теб. Надявам се да разбереш причината. Мисля, че ще разбереш, макар че навярно няма да ми простиш. Но, скъпи Майкъл, направих го за по-добро. Когато прочетеш тези редове, аз ще лежа в гроба, а Елизабет Джейн ще влезе в новия си дом. Не ме проклинай, Майкъл. Дай си сметка в какво положение бях изпаднала. Голямо е усилието ми да си наложа да ти напиша това, но все пак ще го напиша. Елизабет Джейн не е твоята Елизабет Джейн, не е същото момиченце, което носех на ръце, когато ме продаде. Тя умря три месеца по-късно, а тази живата е дете от втория ми мъж. Кръстих я с името, което дадохме на първото си чедо, и тя запълни болезнената празнина след смъртта на първото дете. Майкъл, аз умирам и може би трябваше да си издържа езика, но не е по силите ми. Сам ще решиш дали трябва да довериш това на мъжа и или не, и прости, ако можеш, на жената, някога тежко оскърбена от тебе, както ти прости и тя. Сузан Хенчарт, мъжът на покойната, гледаше листа, като че беше прозоречно стъкло, през което се вижда дълнина на много мили. Устните му трепереха и той цял се беше свил, сякаш така по-леко щеше да понесе удара. Обикновено не размишляваше жестоко ли постъпва съдбата с него. Когато изпаднеше в беда, си казваше унило, както изглежда, предстоят ми мъки, или това тежко наказание за мен ли е отредено. Но в пламналата му глава сега бушуваше убеждението, че това зашеметяващо признание е удар, който той напълно заслужава. И Хенчард, разбра защо жена, му така се бе възпротивила на желанието му Елизабет Джейн, да промени фамилното си име от Нюсън на Хенчарт. Това бе последно потвърждение на честността в безчестието, с която се бе отличавала покойната и в други случаи. Остана така час два, разстроен и бездеен, после изведнъж промълви. Съмнявам се, дали това е вярно. Скочи от стола, изхлузи пантофите си, отиде със свещ в ръка до вратата на Елизабет Джейн, прилепи ухо до ключалката и се ослуша. Момичето дишаше дълбоко и равномерно. Хенчард лекичко натисна дръжката и засенил с ръка пламъка на свеща, пристъпи към леглото. Бавно приближавайки свеща иззад завеската, той я спря в положението, при което пламъкът да осветява косо лицето на спящата, за да не й блести в очите. И впи поглед в нейните черти. Цветът на лицето й бе светъл, а неговият мургав. Но това не беше най-главното. Когато хората спят, лицата им разкриват дълбоко вкоренените в тях наследствени особености, чертите на прадеди, покойници, с една реч всичко, което денем остава скрито и замаскирано от движенията им. В спокойното застинало като на статуе лице на девойката безпогрешно проличаваха чертите на Ричард Нюсън. Хенчърт не издържа мъчението и побърза да излезе. Скръпта го бе научила да не и се поддава, а да запази гордостта си. Жена му бе починала и първият му порив – да й отмъсти. Огасна при мисълта, че тя е вън от неговата власт. Взираше се в нощта като в коварен враг. Хенчард, както всички хора от неговия тип, беше суеверен и неволно си помисли, че веригата събития от вечерта е предизвикана от някаква зловеща сила, намислила да го накаже. Но нали тези събития се бяха развили съвсем естествено. Ако не бе разказал на Елизабет за миналия си живот, нямаше да се рови в документите в Чекмеджето и така нататък. Гаврата се криеше в факта, че почти веднага след като убеди момичето да потърси пристанище в бащината му любов, узна, че той е дъщеря на друг. Иронията на съдбата, проявила се в последователността на тези събития, го възмущаваше, сякаш без зла шега на близко същество. Както в случая с презвитер Йоанн, масата му бе сложена, но демоничните харпии отнесоха храната. Излезе от къщи и мрачно заброди на посоки, Озова се на моста в края на главната улица. Свърна по една странична пътека, която следваше брега на реката, опасала североисточните покрайнини на града. Тези околности олицетворяваха всички печални страни от живота на Кастър Бридж, а южните – радостните. Слънцето не проникваше тук дори през лятото. На пролет белият скреж не се стопяваше дори в дните, когато по другите места димеше пара от затоплената пръст – а зиме това бе разсадник на всякакви зарази, ревматични болки и мъчителни спазми. Ако я нямаше североисточната част на този град, кастърбричките лекари щяха да линеят от недояждане. Бавната, безшумна и тъмна река с звезда на Кастърбрич, течеше под ниска скала и двете, реката и скалата, представляваха естествено отбранително съоръжение. От тази страна не беше нужно да се издигат вал и насипи. Тук още стояха развалините на малкия францискански манастир и неговата воденица, където строите минаваха през задния савак с шум, напомнящ отчаяни вопли. На отвъдния бряг, високо над скалата, имаше купчи на постройки, а пред тях в небето се врязваше нещо четвъртито, подобно на куп. Приличаше на пиедестал без статуя. Казано направо, липсващият елемент, без който композицията изглеждаше недовършена, бе някой човешки труп – защото квадратното приспособление бе платформа на бесилка, а в големите постройки отзад се помещаваше затворът на графството. Всеки път, когато бе предстояла екзекуция на ливадата, по която сега крачеше Хенчарт, се бе събирала тълпа, дошла да наблюдава зрелището сред шума на водата в яза на мелницата. Звезда, черната вода, нем, бележка на преводача, нощната тама, внушително подчертаваше мрачността на тази местност, и упражни върху Хенчард по-силно въздействие, отколкото той очакваше. Всичко тук хармонираше зловещо на неговите преживявания, макар че той обикновено не се поддаваше на такива ефекти, сцени и смътни предчувствия. Тогава парещата болка премина в тъга и той възкликна. За какъв дявол се домъкнах тук? Мина край къщичката, в която местният палач бе живял и умрял в онези времена, когато в Англия професията му още не беше монополизирана от един единствен господин. После се изкачи по стръмна, глуха уличка в града. Хенчърт наистина бе достоен за съжаление, защото тежко преживяваше в тази нощ мъката си от горчивото разочарование. Приличаше на човек в полусъзнание, който не може нито да се съвземе, нито да премине в пълно безчувствие. Жена си той осъждаше с думи, но не и със сърце, и ако бе изпълнил мъдрата и препоръка, написана върху писмото, още дълго – а може би и никога не би изпитал тази болка. Защото Елизабет Джейн очевидно не се стремеше да изостави безопасния си и самотен девически живот и да го замени с рискования път на брака. Отмина нощта на силните вълнения, настъпи утрото, а с него дойде и необходимостта от план за действие. Хенчард бе твърде упорит, за да отстъпи от заетата позиция, особено ако това бе свързано с унижение. Той бе признал девойката за своя дъщеря, и тя трябваше да се смята от сега нататък за такава, колкото и да му се налагаше да лицемери. Но той лошо се подготви за първата си крачка в новата обстановка. Веднага, щом влезе в стаята, където закусваха, Елизабет доверчиво го приближи и хвана ръката му. Цяла нощ мислех непрестанно за това, откровено призна девойката. И разбрах, че всичко трябва да стане така, както каза ти. Аз ще се отнасям към теб като към баща и ще престана да те наричам мистър Хенчарт. Сега за мене всичко е съвсем ясно. Наистина ми е ясно, татко. Иначе ти щеше ли да направиш и половината от това, което стори за мене, да ми позволяваш във всичко да постъпвам, както искам, и да ми купуваш подаръци, ако ти бях само доведена дъщеря. Той, мистър Нюсън, за когото клетата ми майка се е омъжила по някаква странна грешка. И Хенчард се зарадва, задето не й беше признал всичко. Беше много добър. О, толкова добър. В очите й нахлуха сълзи, но все пак не ми е бил истински баща. Е, татко, закуската е готова. Изчоролика весело девойката. Хенчард се наведе и я е целуна по страната. Този миг, тази постъпка той бе очаквал много седмици с голямо вълнение. Но сега, когато мечтата му се сбъдна, целувката на Елизабет не го зарадва. Възвърна на майката на това момиче предишното и положение, главно заради дъщерята. А ето, че всичките му усилия излязоха на празни. Двайсто римско от всички загадки, с които би могло да се сблъска едно младо момиче, едва ли имаше поне една, подобна на тази, която Елизабет трябваше да разгадава. След като Хенчард се обяви за нейн баща. Той го изрече толкова пламенно и развълнувано, че почти спечели обичта й. И изведнъж, още на другия ден, започна да се държи с нея така хладно, както никога до тогава. Студенината му скоро се смени с чести опреци. Елизабет имаше един сериозен недостатък. Понякога употребяваше простонародни изрази. И макар те да звучаха от устата им мило и колоритно, за хората, които се стремят към изискано държане, такива думи са ужасни. Хен Чарт и Елизабет обядваха. Сега те се срещаха само по време на ядене. И той вече ставаше от масата, когато Елизабет Изведнъж решила да му покаже нещо, рече. «Истрай малко, татенце, ей сега ще го донеса». Да изтрая? Остро я иронизира той. «Боже мой, как може да употребяваш такава дума? Или си годна само да носиш помия на свинете?» Тя почервеня от срам и от обида. «Исках да кажа. Почакай малко, татенце, обясни тя тихо и смирено. Е, ще се помъча да си служа с по-отбрани думи». Той не отвърна и напусна стаята. Острата забележка постигна целта си и след време Елизабет вместо да смогна, вече употребяваше да успея. Не наричаше земните пчели бръмчилки. Не казваше за някои млади влюбени, че ходят заедно, а че са сгодени. Към банките се превърнаха в дивзюмбюл. А ако и се случеше да спи лошо някоя нощ, на сутринта не обясняваше на прислужницата, че е мъчила вещица, а че е имала болки поради лошо храносмилане. Като разказваме за тези успехи, постигнати от нея, ние отиваме твърде напред. Сам недодялан, Хен Чарт се проявяваше като най-строг критик за пропуските на милото момиче, въпреки че сега те бяха вече съвсем дребни, защото тя жадно четеше всичко, което й попаднеше. И все пак, веднъж и се наложи да изтърпи незаслужено тежко мъчение заради своя почерк. Една вечер тя се отби за нещо в столовата. Отвори вратата и видя, че там седят кметът и някакъв непознат, дошъл по работа. Чуй, Елизабет Джейн, рече Хенчарт, като я огледа. Ела да ми напишеш нещо, което ще ти продиктувам, само няколко думи с погодба, която трябва да подпишем с този господин. Знаеш, че не ме бива много в перото. Мен също да пукна, ако лъжа. Подей непознатият. Девойката донесе папка с попивателни, хартия и мастило, и се приготви да изпълни поръката на Хенчард. Започвай. Най-напред ще напишеш с погодба, сключена тази година, през октомври, на 16-то число. Перото на Елизабет потегли със лонска тромавост по листа. Тя имаше великолепен, едър и четлив почерк, за който в по-късни времена биха я нарекли истинска щерка на Минерва. Но в годината на нашето събитие господствуваха съвсем други вкусове. Хенчард смяташе, че възпитаните млади девойки трябва да имат бисерен почерк. Освен това, той вярваше, че умението да се пишат тесни, остри букви също е характерно за жената с изтънчено възпитание, което трябва да я присъщо, както самият нейн пол. И така, когато Елизабет Джейн, вместо като принцеса, идат да надращи. С почерк, сякаш вятърът южняк, превива лудо нива с класове, изрисува ред, подобно на веришка от кръгчета и овали. Хенчарт, Почервенял от гняв и срам заради нея, власно изрече – остави, сам ще го напиша – и веднага я отпрати. Грижовността и към другите се превърна в спънка за самата нея. Трябва да признаем, че от време на време тя сякаш напук се обременяваше с физически труд, без каквато и да е нужда. Вместо да позвани на прислугата, сама отиваше в кухнята, за да не принуждава Фиби да се качва за втори път на горния етаж. Когато котката събореше кофата с въглища, Елизабет веднага коленичеше с лопатката в ръка, да събере разпръснати буци. Освен това, упорито благодареше за най-дребната услуга на камериерката, докато един път хенчард не избухна след излизането и кога най-сетне ще престанеш да благодариш на простото момиче, като че е някаква богиня. Нали за това и плащам цял фунт на месец, за да ти прислужва. Елизабет, така се сви привиковете му, че само след няколко минути Хенчард се разкая и рече, че сам не знае как са се изтръгнали от него грубите думи. Тези семейни сцени напомняха пластове, разкрили се на повърхността, по които можеш само да се досещаш какво се крие в земните недра. Впрочем, избухванията на Хенчард не бяха толкова страшни за Елизабет, колкото неговата студенина. Проявите на тази студенина ставаха все по-чести и девойката с разбираше, че неприязненото му чувство към нея расте от ден на ден. Колкото по-привлекателни ставаха външността и маниерите и под смягчаващото въздействие на културата, към която тя вече можеше да се приобщи и благоразумно се приобщаваше, толкова повече се отчуждаваше той от нея. Понякога девойката забелязваше, че той я гледа смръщено и недоброжелателно и беше много трудно да понесе това. Тя не бе посветена в тайната му, и си мислеше каква жестока насмешка се крие във факта, че за пръв път възбуди враждебността му точно в момента, в който прие фамилното му име. Но най-тежкото изпитание те първа предстоеше. Напоследък Елизабет Джейн бе възприела навика, след пладне, да поднася чаша ябълково вино или бира и парче хляб с сирене на нане мокрич, която балираше сеното в склада. От първо нане приемаше даренията с благодарност, а после като нещо, което и се полага съвсем естествено. Веднъж Хенчард, когато беше в двора, забеляза, че доведената му дъщеря влезе в плевника при Нане и понеже там нямаше къде да се остави донесеното, веднага се зае да измайсторява маса от две бали сено, а на не Мокрич стоеше с ръце на хълбоците и лениво поглеждаше към тези приготовления. Елизабет, ела тук, извика я е Хенчарт и момичето се приближи до него. Как може така да се самоунижаваш? рече той, едва сдържайки огромното си възмущение. Поне 50 пъти съм ти казвал, казах ти, нали, да слугуваш на една обикновена работничка и то с такова лошо име като нея. Ти ме позориш, кал хвърляш върху мене. Тези думи той каза така силно, че на не, застанала на вратата на плевника, ги чу и мигом кипна, подразнена от оскърбителния намек за опетненото й име. Отиде до вратата и закрещя, без да мисли за последствията. Щом натам отива работата, мистър Майкъл Хенчард, мога да ви заявя, че тя е прислужвала и на някой къде-къде по-калпави от мене. Значи е милостива, само разум в главата не й достига, отвърна Хенчард. Ами, ами, съвсем не от доброта прислужваше, а за пари при това в кръчма, тук, в нашия град. Лъжеш, извика Хенчард възмутен. Тогава попитайте самата нея отвърна на не, скръствайки голите си ръце, така че спокойно да може да си чеше лактите. Хенчард погледна Елизабет Джейн и румено, бялото и лице, досега старателно прикривано от слънцето, като че веднага потъмня. Какво значи това? Попита той. Има ли поне малко истина в тези думи? Има, отговори Елизабет Джейн. Но то беше само. Прислужвала ли си наистина? Къде беше това? В тримата моряци, Една вечер, за малко, когато бяхме току-що пристигнали и отседнали там. На не хвърли тържествуващ поглед на Хенчард и хлътна в плевника, твърдо убедена, че веднага ще я уволнят от работа, тя реши да извлече до край всичко, което можеше от своята победа. Обаче Хенчард Чарт не каза, че ще я уволни. Болезнено чувствителен към такива изобличения заради миналото си, той напомняше човек, оскърбен до крайност. Елизабет виновно го последва, но като се прибра в къщи, тя никъде не го намери. Не го видя до края на деня. Хен Чарт, уверен, че простъпката на Елизабет фатално накърнява авторитета му и положението му в града. Макар до този миг да не беше дочул една едничка дума по своя адрес. Вече не криеше неудоволствието си, когато зърнеше чуждата дъщеря. Сега той почти винаги вечеряше с фермерите в търговския салон на един от двата най-хубави хотела в града, оставяйки Елизабет съвсем сама. Ако можеше да види как тя прекарва тези самотни часове, навярно би променил мнението си за нея. Тя непрекъснато четеше и си водеше бележки, събирайки знания с мъчителна старателност, без да се отказва от задачата, която си бе поставила. Започна да учи латински, подтикната към това от останките на древноримската цивилизация в града, в който живееше. Ако не стана достатъчно образована, вината няма да е моя говореше си тя през сълзи, които се стичаха по прасковено нежните и страни, когато се затрудняваше от помпозните, мъгляви фрази на някои учебници. Така живееше Елизабет, чувствителна, мълчалива, недоумяваща, и никой от околните не разясни загадките, живееше с търпение и кораж, потиснала в себе си зародилото се влечение към фарфри, защото то, според нея, бе лишено от взаимност, бе неразумно и не подобаваше на една девойка. Наистина по причини най-добре известни на самата нея, след уволнението на Фарфри, тя се премести от стаята си към двора, където до тогава и бе така приятно да живее в стая с прозорци към улицата, но младият човек, ако случайно минеше оттам, рядко поглеждаше към къщата. Настъпваше зима, времето бе непостоянно, и Елизабет Джейн оставаше все по-дълго в къщи, но през ранна зима в Кастър Бридж имаше дни, когато след яростните югозападни ветрове небесата, като че се изтощаваха и ако грееше слънце, въздухът ставаше кадифен. Елизабет Джейн използваше всеки такъв ден, за да отиде на гроба на майка си в гробището на стария древноримско-британски град, което колкото и странно да изглежда, и досега изпълняваше предназначението си. Пръхът на мисис Хенчард бе смесен там с праха на жените, които почиваха в земята, украсени с кехлибарени огърлици и стъклени фиби и с праха на мъжете, спъхнати в уста монети от времето на Адриан, Постум и Константините. Елизабет Джейн обикновено ходеше там в 10.30 сутринта, по времето, когато къстърбричките улици бяха така безлюдни, както улиците на Карнак Звезда. Трудът отдавна бе преминал там, и се вселил в обичайните си кътчета. А свободният живот още не шествуваше по улиците на града. Елизабет Джейн вървеше, зачела книга, и само Сегис Тогис откъсваше очи, за да помисли върху нещо. Така най-сетне тя достигна гробището. Звезда в околностите на село Карнак в северо-западна Франция се намират развалини, които будят голям интерес. От земята стърчат в редици огромни монолитни камъни образувайки нещо като улици. Бележка на преводача, доближила гроба на майка си, тя видя на посипаната с дребни камъчета пътека някаква жена с тъмна рокля. Жената също се бе зачела, но не в книга, бе я привлякал надписът върху надгробния камък на мисис Хенчард. Тя беше в траур, както Елизабет Джейн, с почти същия ръст, на същите години и изобщо можеше да мине за нейна двойница, ако не бе облечена доста по-добре обикновено Елизабет Джейн почти не обръщаше внимание на хорското облекло, освен случайно, но елегантната външност на тази дама привлече погледа й. Походката й беше плавна, но явно личеше, че не е заучена, а си е такава по природа. За Елизабет това бе същинско откровение, защото съвсем не подозираше, че хората могат да доведат външността си до такова съвършенство. Стори се, че самата тя за миг се е лишила от цялата си свежест, и изящество, озовала се редом с една такава жена. Макар, че напоследък Елизабет минаваше за красавица, докато младата дама беше просто хубава. Ако Елизабет Джейн беше завистлива, сигурно би изпитала омраза към другата жена. Но това не стана. Тя гледаше непознатата си искрен възторг. Девойката се питаше откъде ли е пристигнала тази дама. Повечето местни жителки ходеха тромаво и целеустремено, както провинциалната добродетелност изисква от жените, те бяха облечели или просто, или безвкусно, и това бе сериозно доказателство, че дамата не е от Кастърбридж. Още повече, че в ръцете си държеше книга, която напомняше пътеводител. Скоро непознатата се отдели от надгробния камък на мисис Хенчарт и се изгуби за тъгъла на оградата. Елизабет се приближи до гроба. На пътеката личаха ясно две стъпки, което означаваше, че дамата е стояла на това място дълго. Девойката се върна в къщи, замислила се за всичко, което бе видяла, също както би могла да мисли за дъгата или за северното сияние, за някоя рядка пеперуда или камея. Ако извън пределите на своя дом, тя бе успяла да види нещо интересно, в къщи и предстоеше тежък ден. Изтичаше две годишният мандат на Хенчарт като кмет и му бяха дали да разбере, че няма да бъде включен занапред, дори в списъка на съветниците а Фарфри вероятно ще влезе в състава на градския съвет. Затова Хинчард изпита такава силна болка от мисълта, че Елизабет е прислужвала по масите в същия град, където той е кмет. Сам направи справката и вече знаеше, че тя страшно се е унижила, поднасяйки вечеря на Доналд Фарфри, този коварен новобогаташ. И макар, че мисис Станич явно не придаваше значение на тази случка, а веселяците в тримата моряци отдавна бяха обсъдили всестранно, Хенчард беше толкова високомерен, че простъпката на момичето, незначителна и предизвикана от пестеливост, му изглеждаше като същинска катастрофа, подронила общественото му положение. От вечерта, в която се върнаха жена му и дъщеря и в самия въздух на града настъпи някаква промяна и щастието му изневери. Огощението с приятелите в кралският герб се превърна в същински аустерлиц за Хенчард. Успехите продължиха и след това. Но на възхода му настъпи край. Знаеше, че вече няма да бъде сред градските съветници, най-видните хора на Кастърбридж. И тази мисъл го огорчаваше дълбоко. Къде се губи до сега? Попита той Елизабет с привидно нехайство. Разхождах се по алеите, ходих и на гробището, татко, и капнах от умора. Тя се шляпна по устните, но беше късно. Това бе достатъчно, за да вбеси Хенчърт след неприятностите този ден. Как смееш така да ми говориш? прогърмя той. Капнала била същинска рата и киня във ферма. Ту научавам, че прислужваш в кръчма, ту чувам, че ломотиш като селендурка. Ако продължава все така, няма да изтърпим заедно под този покрив. След такива думи Елизабет би могла да заспи с приятни мисли, само като си припомняше дамата на гробището и се надяваше отново да я види. В същото време Хенчърт докъсно не си легна мислеше си колко глупаво и ревниво постъпи, като забрани на Фарфри да ухажва девойката, която се оказа чужда, защото ако им бе позволил да се сближат, тя сега нямаше да му бъде в тежест. Накрая скочи от стола си, доближи бюрото и каза с задоволство. Е, Фарфри, разбира се, ще си помисли, че му предлагам мир и зестра. Изобщо няма да му хрумне, че не желая повече да е държа в дома си и че той няма да получи нищо. Изрекал тези думи, Хенчард написа следното писмо: До мистър Фарфри: Сър, след дълги трезви размишления, реших да не се противопоставям на вашето желание да ухажвате Елизабет Джейн, щом тя ви харесва. Ето защо снимам забраната си, но искам всичко между вас да става извън пределите на моя дом. Ваш, М. Хенчард. На другата сутрин времето бе хубаво и Елизабет Джейн отново отиде на гробището но както търсеше с очи вчерашната дама, зърна неочаквано Доналд Фарфри, който минаваше отвън край вратата и се стресна от неговата поява. Младежът откъсна очи за миг от бележника си, в който изглежда нанасеше някакви цифри вървешком. С нищо не показа, че е забелязал девойката и се изгуби. Крайно потисната от съзнанието за своята незначителност, тя реши, че той навярно е презира и отчаяна се отпусна на една пейка отдаде се на мъчителни размисли за положението си и без да ще, изрече гласно. О, по-добре да бях умряла заедно с милата си майка. Земята зад пейката до оградата бе отъпкана и хората понякога минаваха оттам, а не по посипаната с чекал пътека. Девойката усети, че някой се допря до пейката. Огледа се и видя, че над нея се е надвесило лице покрито с вуал. И все пак то можеше да бъде разпознато. Това бе лицето на младата жена – идвала тук вчера. Елизабет Джейн се смути за миг, като разбра, че отново са чули думите й, но в смущението й имаше и частица радост. Да, чух думите ви, изрече живо дамата в отговор на погледа на младото момиче. Какво ви е постигнало? Аз не, не мога да ви кажа, избъбри Елизабет и закри лице с ръка, за да не забележат руменината, обагрила страните й. За няколко секунди и двете не помръднаха, и не изрекоха ни дума. След това момичето усети, че дамата приседна на пейката. Сещам се какво ви е, изрече непознатата жена. Тук почива майка ви. И тя показа с ръка над гробния камък. Елизабет я погледна така, сякаш се питаше дали бива да говори с нея откровено. Дамата я наблюдаваше съчувствено, с вълнение, и девойката реши да й се довери. Да, майка ми, призна тя. Единственият ми приятел. Но нали баща ви, Мистър Хенчард е още жив. Да, жив е, отговори Елизабет Джейн. Зле ли се отнася с вас? Не бих искала да се оплаквам. Развалиха ли се отношенията ви? Малко. Може би вие самата сте виновна за това, предположи непознатата. Да, до голяма степен аз съм си виновна. Въздъхна кротката Елизабет. Веднъж сама пометох въглищата, макар че това е работа на прислужницата. А друг път казах, че съм капнала и той ми се разсърди. Този отговор явно породи топло чувство към Елизабет у младата жена. А знаете ли как аз си представям всичко, като изхождам от вашите думи? Попита тя замислено. Струва ми се, че той е пламенен, малко горделив и може би придирчив, ала не и лош. Странно защо тя се мъчеше да намери оправдание за Хенчарт и в същото време държеше страната на Елизабет. О, не, разбира се, че не е лош, честно призна момичето. И доскоро се държеше много мило с мен, преди да умре майка ми. Но сега много трудно понасям отношението му. Всичко това е невярно заради моите недостатъци, а те се обясняват с миналото ми. Разкажете ми за вашия живот. Елизабет Джейн тъжно погледна събеседницата си. Забелязала, че другата я наблюдава, момичето наведе очи, но тутък си ги вдигна отново. Животът ми не беше весел, нито интересен, изрече тя. И все пак мога да ви разкажа нещичко, ако наистина желаете. Дамата потвърди желанието си и Елизабет Джейн и разказа всичко, което знаеше за живота си. Разказът ти, общо взето, съответствуваше на действителността, липсваше само епизодът за продажбата на Панаира. Въпреки опасенията на Елизабет, Джейн този разказ не направи лошо впечатление на новата и позната. Девойката се ободри и настроението и падна, едва когато настъпи време да се връща от дома си, където с нея се отнасяха толкова грубо напоследък. Никак не ми се иска да се прибера, прошепна тя. Иска ми се да се махна някъде. Но какво да направя? Къде да отида? Може би отношенията ви скоро ще се оправят, нежно изрече новата и позната. Затова, ако съм на ваше място, няма да замина надалеч. Какво ще кажете за едно такова предложение? Готвя се да взема в дома си някого. Отчасти економка, отчасти компаньонка. Искате ли да дойдете при мен? Но може би. О да, възкликна Елизабет със сълзи на очи. Разбира се, готова съм на всичко, само и само да бъда независима. Защото тогава татко може би най-сетне, ще ме обикне. Но, уви, вие едва ли ще ме вземете? Защо? Защото съм наука а на вас ви трябва образована компаньонка. Не непременно. Така ли? Но аз понякога изричам, без простонародни изрази. Нищо. Ще ми бъде даже интересно. И още нещо. О, не. Знам, че съм неподходяща. Възкликна Елизабет с тъжна усмивка. Случайно стана така, че се научих да пиша едри букви, а не ситнички като маниста. Пък на вас, разбира се, ви трябва момиче, което умее да пише по-красиво. Не, не ми трябва. Как не е ли задължително да се пише с ситен почерк? Радостно възкликна Елизабет. Съвсем не. А къде живеете? В Кастърбридж. По-точно живея тук от днес, от обед. Елизабет не скри по чудата си. Няколко дни прекарах в бъдмат, докато приведат Фред дома ми тук. Ще живея в високата къща както наричат онова старо каменно здание, което гледа към пазарния площад. Две-три от стаите са вече подредени, те може да се обитават и днес за пръв път ще нощувам там. Така че помислете си за моето предложение и нека се срещнем на това място през първия хубав ден от идущата седмица, ако до тогава не се откажете. Очите на Елизабет грейнаха при мисълта, че нейното непоносимо положение изглежда ще се промени. Тя с радост даде съгласието си и събеседничките се разделиха на вратата на гробището.